Господин Неустоим, Сюзен Елизабет Филипс, Измис Каприз, 1. Не бяха малко жителите на Уайнет, Тексас, които смятаха, че Тед Бодин встъпва в неравен брак. Все пак майката на младоженката вече не беше президент на Съединените щати. Корнелия Джори бе напуснала Белия дом преди повече от година. А Тед Бодин си беше. Ами Тед Бодин. По-младите жители на града искаха той да се ожени за рок-звезда, но той вече бе имал възможност да го направи и беше отказал. Също както бе станало и с една прочута актриса. Повечето обаче смятаха, че би трябвало да си избере някоя от света на женския професионален спорт и по-точно, от женската професионална голф асоциация. А ето че Луси Джорик дори не играеше голф. Това не попречи на местните търговци да отпечатат лицата на Луси и Тед върху специална партида топки за голф. Само че заради тръпчинките по топките те изглеждаха малко кривогледи, така че повечето от туристите, надошли в града, за да зърнат празненствата, които щяха да продължат през целия уикенд, предпочитаха по-представителните кърпи за голф. Други популярни продукти бяха възпоменателните чинии и чаши, които се произвеждаха в огромни количества от възрастните жители на градчето. Постъпленията от продажбите щяха да отидат за ремонта на пострадалата от пожар обществена библиотека на Уайнет. Като родно място на двама от най-великите голфъри за Уайнет, Тексас, не беше нищо ново по улиците да се разхождат знаменитости, макар и не чак бивш президент на Съединените щати. Всеки хотел в радиус от 80 км беше пълен с политици, спортисти, филмови звезди и държавни глави. Навсякъде бяха плъзнали агенти на тайните служби, а прекадено много журналисти заемаха ценно място в местния бар Roustabout. Ала тъй като уайнетската икономика разчиташе на един единствен сектор и градчето преживяваше тежки времена, жителите му приветстваха настъпилото оживление. От благотворителната организация Киоанис бяха проявили особена находчивост, като продаваха места по трибуните срещу Презвитерианската църква на Уайнет по 20 долара парчето. Обществото бе изумено, когато булката предпочете за церемонията малкото тексаско градче пред столицата Вашингтон, а Латет беше тексасец до мозъка на костите си и местните жители не бяха и допускали, че може да се ожени някъде другаде. Той бе възмъжал под зорките им погледи и те го познаваха така добре, както и собственото си семейство. Никой в града не можеше да каже дори една лоша дума против него. Даже бившите му гаджета можеха единствено да въздишат със съжаление. Ето какъв човек беше Тед Бодин. Салакар и дъщеря на холивудски знаменитости, Мек Коранда беше останала без пукната пара, бездомна и отчаяна, което определено не я изпълваше с възторг пред перспективата да бъде шаферка на най-добрата си приятелка. Особено след като подозираше, че приятелката е на път да допусне най-голямата грешка в живота си, като се омъжи за любимия син на Уайнет, Тексас. Луси Джорик, бъдещата младоженка, кръстосваше апартамента си в хотел Уайнет Кънтри Ин, който видното и семейство бе ангажирало за предстоящите празненства. Никога няма да ми го заявят в лицето, Мек, ала всички в този град смятат, че не съм достатъчно добра за Тед. Луси изглеждаше толкова разстроена, че на Мек и се прииска да я прегърне, а може би самата тя имаше нужда от утеха. Зарече се да не прибавя собственото си нещастие към тревогите на приятелката си. Интересно заключение от страна на местните селендори, при положение, че ти си най-голямата дъщеря на бившия президент на Съединените щати. Едва ли може да се каже, че си никой. Осиновена дъщеря. Е, говоря сериозно, Мек. Хората в Уайнет ме подлагат на същински разпит всеки път, щом си покажа носа навън. Това едва ли би могло да се нарече нова информация, тъй като Мек се бе чувала с Луси по няколко пъти седмично, но, разбира се, телефонните разговори нямаше как да й покажат напрегнатите бръчици, които се бяха врязали сякаш за постоянно над свода на малкия нос на Луси. Мек подръпна една от сребърните си обици, която може да беше, а може и да не беше от епохата на древнокитайската династия Сун, в зависимост от това, дали можеше да се вярва на водача на рикша в Шанхай, от когото ги беше купила. Сигурна съм, че не се даваш току така на добрите жители на Уайнет. Толкова е обезсърчаващо, каза Луси. Опитват се да не го правят чак толкова явно, но не мога дори на улицата да изляза, без някой да ме спре, за да ме попита дали знам през коя година Тед е спечелил голф шампионата за аматьори или колко време е минало между бакалавърската и магистърската му степен, като уловката тук е, че е взел и двете едновременно.
Мег беше зарязала колежа, без да вземе дори една степен, така че идеята да защитиш две едновременно и се струваше повече от откачена. Разбира се, самата Луси също бе доста амбициозна. Просто изживяването да не ти се подмазват всички е ново за теб, това е всичко. О, повярвай ми, няма такава опасност. Луси прибра кичур светло кестенява коса за духото си. На едно парти миналата седмица някой ме попита, съвсем небрежно, сякаш всички водят подобни разговори, докато похапват сирене, дали знам какъв е коефициентът му на интелигентност, за което нямах и представа, но предположих, че и тя не знае, така че отговорих 138. Обаче не. Оказа се, че съм направила огромна грешка. Очевидно последния път, когато се е тествал, резултатът му бил 151. А според бармена тогава Тед бил болен от грип, иначе би се представил още по-добре. На Меки се искаше да попита приятелката си наистина ли е обмислила както трябва този брак, но за разлика от нея Луси никога не действаше импулсивно. Двете се бяха запознали в колежа, когато Мег бе бунтарски настроена първокурсничка, а Луси – интелигентна, ала самотна второкурсничка. Тъй като и тя бе израснала с известни родители, Мег разбираше подозрителността на Луси към всяко ново приятелство, но постепенно двете се бяха сближили въпреки коренно различните си характери и Мег бързо бе успяла да забележи онова, което убягваше на другите. Скрита под твърдата решимост да не изложи по никакъв начин семейството си, Луси се спотайваше истинска бунтарка. Не че някой би се досетил по външния й вид. С деликатните си черти и гъсти мигли като на малко момиченце тя изглеждаше по-млада от своите 31 години. Беше оставила лъскавата си кестенява коса да израсте и понякога я прибираше назад с кадифен и ленти за коса, каквито Мег за нищо на света не би си сложила, така както не би облякла елегантната и бледосине рокля по тялото, съчетана с черен рипсен колан. Вместо това Мег бе обвила дългото си слабо тяло в изобилие от лъскава коприна, която бе усукала и завързала на едното си рамо. Черни гладиаторски сандали 39 номер обгръщаха пръстците й, а между гърдите й почиваше пищен медальон, който сама си бе направила от една старинна кутийка за бетелови орехи 1, която си бе купила от един открит пазар в Централна Суматра. Беше допълнила вероятно фалшивите си обици от династията Сун с множество гривни, които бе купила за 6 долара в TJ Maxx 2 и бе украсила с африкански маниста. Модата й беше в кръвта. И се предава по криволичещ път, както бе отбелязал Чичуй, прочут нью-йоркски дизайнер. Луси докосна скромната си перлена огърлица. Тете. Той е най-сполучливият опит на Вселената да създаде съвършения мъж. Кой младоженец подарява на булката си църква? Трябва да призная, че е впечатляващо. По-рано същия ден Луси бе завела приятелката си да види изоставената дървена църква, сгушена в края на една тясна уличка в покрайнините на града. Тет я беше купил, за да попречи да бъде съборена, след което се бе настанил в нея за няколко месеца, докато строяха къщата, в която живееше сега. Въпреки че в момента бе празна, църквата бе очарователна стара постройка и намекна и беше трудно да разбере защо Луси толкова я харесва. Каза, че всяка омъжена жена се нуждае от място, което да е само нейно, за да не полудее. Можеш ли да си представиш нещо по-мило? Самата Мек имаше доста по-цинично обяснение. Каква по-добра стратегия за един заможен женен мъж, ако възнамеряваше да направи подобно местенце и за себе си? Направо невероятно, отвърна тя. Нямам търпение да се запозная с него. И тя прокле поредицата от лични и финансови кризи, които и бяха попречили да се метне на самолета още преди месеци, за да се запознае с годеника на Луси. Обстоятелствата обаче се бяха стекли така, че бе пропуснала маминското парти на приятелката си и се бе видяла принудена да пристигне от Лос-Анджелис в раздрънканата таратайка, която бе купила от градинаря на родителите си. Луси въздъхна и се настани на дивана до Мег. Докато двамата сте живеем в Уайнет, никога няма да съм достатъчно добра. Мег повече не можеше да се сдържа и я прегърна. Ти се справяш съвършено с абсолютно всичко в живота си. Собственоръчно спаси себе си и сестра си от детство в приемни домове. Без проблем свикна с живота в Белия дом. А що се отнася до интелекта ти? Имаш магистърска степен. Луси скочи от дивана. Която получих едва след като взех бакалавърска степен. Мег не обърна внимание на това откачено изказване.
Работата ти в помощ на децата е променила много животи и според мен това струва повече, отколкото един астрономично висок коефициент на интелигентност. Луси въздъхна. Обичам го, но понякога. Какво? Луси размаха ръката си с бледорозов маникюр, който рязко контрастираше с изумрудено-зеления лак на Мек. Нищо сериозно. Просто пред сватбена треска. Няма значение. Тревогата на Мек се усили. Луси, 12 години сме най-добри приятелки. Всяка от нас знае най-съкровените тайни на другата. Ако нещо не е наред. Не може да се каже точно, че не е наред. Просто съм нервна заради сватбата и цялото внимание, което привлича. Пресата е навсякъде. Луси приседна на ръба на леглото и стисна една възглавница пред гърдите си, както правеше в колежа, когато нещо я е разстроило. Само че, ами ако е прекадено добър за мен, аз съм умна, но той е по-умен. Аз съм хубава, но той е смайващо красив. Аз се опитвам да бъда добър човек, но той на практика е светец. Мек си заповяда да потисне бързо надигащия се у нея гняв. Промили са ти мозъка. И тримата сме отраснали с известни родители. Ти, аз и тет. Ала тет е натрупал свое собствено състояние. Не е справедливо да правиш подобно сравнение. Ти работиш в благотворителна организация, което едва ли може да се нарече стартова площадка за мултимилионери. Въпреки това Луси изкарваше достатъчно, за да се издържа нещо, което Мек никога не бе успяла да постигне. Тя бе прекадено заета да пътува по целия свят под предлог, че изучава природозащитните им проблеми и се запознава с местните занаяти, ала всъщност просто се забавляваше. Обичаше родителите си, но не и начина, по който бяха спрели издръжката й. И защо точно сега? Може би ако го бяха направили, когато навърши 21, а не 30 години, нямаше да се чувства такава неудачница. Луси подпря малката си брадичка на ръба на възглавницата, така че материята се набръчка около бузите й. Родителите ми го боготворят, а ти знаеш как се държат обикновено с мъжете, с които излизам. С далеч по-малко неприкрита враждебност, отколкото моите родители към онези, с които излизам аз. Той е, защото ти излизаш с първокласни загубеняци. На това Мек нямаше какво да възрази. Последните в този списък от загубеняци бяха шизоиден сърфист, с когото се беше запознала в Индонезия, и австралийски инструктор по рафтинг, който имаше сериозни проблеми с овладяването на гнева си. Някои жени се учеха от грешките си. Очевидно Мек не беше една от тях. Луси метна възглавницата настрани. Тет е натрупал състоянието си, когато бил на 26 години, като изобретил някакъв гениален софтуер, който помага на населените места да пестят електричество. Голяма стъпка напред към изграждането на национално ефективно електроснабдяване. И сега може да си избира консултантски проекти по свой вкус. Когато си е вкъщи, кара стар пикал с водородна горивна клетка, която сам си е направил, както и захранвана от слънцето климатична система, и още цял куп неща, които не разбирам. Имаш ли представа колко патента притежава? Не. Е, аз също не знам, но съм сигурна, че и последният продавач в хранителен магазин в града го знае. А най-лошото от всичко е, че нищо не го ядосва. Нищичко. Звучи, сякаш е самият Исус Христос. Само дето е богат и сексапилен. Внимавай, Мек. В този град шеги по адрес на Исус Христос могат да ти докарат куршум. Никога не си виждала толкова много въоръжени вярващи. Разтревоженото изражение на Луси говореше, че самата тя се бои да не я застрелят. Много скоро трябваше да тръгват, за да отидат на сватбената репетиция, и Мек нямаше време да бъде деликатна. Ами сексуалният ви живот? Ужасно си стисната от към подробности, ако не се брои онзи глупав тримесечен мораториум, който ти си наложила. Искам първата ни брачна нощ да бъде специална. Луси прехапа долната си устна. Той е най-невероятният любовник, когато някога съм имала. Списъкът ти за сравнение не е особено дълъг. Теди е легендарен. Не ме питай откъде знам. Мечтата на всяка жена. Абсолютно не егоистичен. Романтичен. Сякаш знае какво иска една жена, още преди самата тя да го е разбрала. Луси въздъхна. И е мой. За цял живот. Изобщо не прозвуча толкова щастлива, колкото би трябвало. Мек подви колене под себе си. Все трябва да има поне един недостатък. Нищичко. Носи бейсболна шапка с козирката назад. Събужда се с лош дъх. Тайно си пада по кит рок 3. Не може да няма все нещо.
Ами. По лицето на Луси се изписа безпомощност. Той е съвършен. Това е недостатъкът му. И тогава Мек разбра. Луси не можеше да рискува да разочарова хората, които обичаше, а сега бъдещият ти съпруг се бе превърнал в поредния човек, за когото трябваше да се окаже достойна. Майката на Луси, някогашен президент на Съединените щата, избра точно този момент, за да надникне в стаята. Време е да вървим. Мек скочи от дивана. Въпреки че бе отраснала, заобиколена от знаменитости, и досега не бе успяла да се отърси напълно от страхопочитанието, с което я изпълваше президент Корнелия Кейджорик. Спокойните аристократични черти на Нили Джорик, медно-червената коса и дизайнерските й костюми бяха известни на всички от купища фотографии, ала малко от тях показваха истинската личност зад значката с американския флаг на ревера, многоликата жена, която веднъж се бе измъкнала от Белия дом, за да се впусне в приключение, отвело я до Луси и сестра и Трейси, както и до обичния й съпруг, журналиста Мат Джорик. Очите на Нили се спряха върху тях. Да ви видя заедно. Сякаш едва вчера бяхте в колежа. Сантиментални сълзи умекотиха стоманените сини очи на жената, която някога бе стояла начело на Съединените щати. Мек, ти винаги си била толкова добра приятелка на Луси. Все някой трябваше да бъде. Нили Джорик се усмихна. Съжалявам, че родителите ти не могат да присъстват. Мек обаче не съжаляваше. Не понасяд да бъдат далеч един от друг, а това е единственият период, в който мама можа да се измъкне от работа, за да се присъедини към татко, докато той е на снимки в Китай. Нямам търпение да видя последния му филм. Толкова е непредсказуем. Сигурна съм, че биха искали да присъстват на сватбата, отвърна Мек. Особено мама. Знаеш какви са чувствата и към Луси. Същите, като моите към теб, каза Нили Джорик, което бе прекалено мило, тъй като в сравнение с Луси, Мек се бе оказала истинско разочарование. Сега обаче не беше моментът да се отдава на мисли за миналите си провали и плашещото си бъдеще. Не, сега трябваше сериозно да обмисли засилващото се убеждение, че най-добрата й приятелка е на път да извърши най-голямата грешка в живота си. Луси беше решила да има само 4 шаферки, трите си сестри и Мек. Бяха се събрали пред ултара, докато чакаха пристигането на младоженеца и неговите родители. Холи и Шарлот, биологическите дъщери на Мати Нили, бяха застанали до родителите си, заедно с Трейси, 18-годишната полусестра на Луси, и Андре, техния осиновен тъмнокож брат. В популярната си колона във вестника Мат бе написал, ако семействата имаха породи, нашето би било смесена американска. Мек усети как гърлото й се свива. Колкото и непълноценна да я караха да се чувства нейните братя, в този момент те и липсваха. Изведнъж вратата на църквата се отвори рязко. И ето го и него, силуетът му, очертан от лъчите на залязващото слънце. Теодор Дейбодин. Отекна мелодия от тръмпет. Истински хор от тръмпети, славещи небесата. Исусе, прошепна Мек. Аха, прошепна Луси в отговор. Непрекъснато му се случват такива неща. Той твърди, че е случайно. Въпреки всичко, което бе слушала от Луси, Мек не беше подготвена за мига, в който за първи път видя Тед Бодин. Той имаше съвършено изваяни скули, безупречно прав нос и квадратна челюст на филмова звезда. Сякаш бе слязал от билборд на Times Square 4, с изключение на това, че не притежаваше изкуственото излъчване на фотомодел. Пое по пътеката между пейките с широка нехайна стъпка, тъмно кестенявата му коса проблясваше с меден оттенък. Светлината, строяща през стъклописните прозорци, осейваше пътя му с скъпоценни камъни, сякаш обикновен червен килим не бе достатъчно добър за мъж като него. Мек почти не забеляза прочутите му родители, които вървяха зад него. Не бе в състояние да откъсне очи от годеника на най-добрата си приятелка. Той поздрави семейството на годеницата си с нисък, приятен глас. Мелодията на тръмпетите, които се упражняваха в галерията за хора, се извиси до кресчендо, той се обърна и на Мек и се стори, че някой я удари в корема. Тези очи. Златист кехлибар с оттенък на сладък мед и обточен с кремък. Очи, в които горяха интелигентност и проницателност. Очи, които стигат до най-дълбоката ти същност. И докато стоеше пред него, Мек почувства, че Тед Бодин се взира в нея и вижда всичко, което тя полагаше толкова големи усилия да скрие, липсата и на цели, неспособността и неуспеха и да заеме достойно място в света. И двамата знаем,
че си пълен провал, казваха очите му, но съм сигурен, че един ден ще го надраснеш. Ако ли не? Ами, колко може да очаква човек от едно разглезено холивудско дете? Луси ги представяше един на друг. Толкова се радвам, че най-сетне се срещнахте. Най-добрата ми приятелка и бъдещият ми съпруг. Мек се гордееше с хладнокръвието си, ала този път едва успя да кимне механично. Време е да започваме, обади се свещеникът. Тед стисна ръката на Луси и се усмихна срещу вдигнатото лице на своята булка, усмивка на доволство и привързаност, която обаче не успяваше да наруши спокойните води на кехлибарените му очи. Тревогата на Мек нарасна. Каквито и чувства да изпитваше този мъж към Луси, нито едно от тях не беше необузданата страст, която най-добрата й приятелка заслужаваше. Родителите на младоженеца даваха пред сватбената вечеря, разточително барбейо в местния кънтри клуб, място, което въплъщаваше всичко, което Мек ненавиждаше, презадоволени богаташи, прекадено погълнати от собственото си удоволствие, за да се замислят дори за миг за вредата, която тяхното отровено от химикали, прахосващо огромни количества вода и игрище за голф нанасяше на планетата. Дори обяснението на Луси, че клубът е само наполовина частен и че всеки би могъл да ползва игрището, не променяше мнението на Мек. Агенти на тайните служби удържаха настрани представителите на международната преса, които се бяха скупчили пред входа заедно с тълпа любопитни зяпачи, надяващи се да зърнат някое известно лице. А известни лица имаше навсякъде, не само сред гостите на булката. Родителите на младоженеца бяха световно известни. Далас Бодин бе легенда в професионалния голф, а майката на Тед, Франческа, бе прочута със своите телевизионни интервюта на знаменитости. Богатите и известните бяха изпушили задната веранда на клуба и стигаха чак до първият и пет политици, филмови звезди, най-добрите спортисти в света на голфа и цял куп местни жители на всякаква възраст и от всякаква раса, учители и магазинери, механици и водопроводчици, местният бръснар и един доста страшен на вид рокер. Мек наблюдаваше как Тед се движи между хората. Правеше го ненатрапчиво и скромно, ала въпреки това сякаш се намираше под светлината на прожектор, където и да отидеше. Луси беше до него, буквално трепереща от напрежение, докато гостите се надпреварваха да ги спират, за да си поприказват. Тед си оставаше все така несмутим и въпреки че помещението жужеше от щастливо бърборене, Мек почувства, че е все по-трудно да задържи усмивката върху лицето си. Той и приличаше повече на мъж, изпълняващ внимателно подготвена мисия, отколкото на изпълнен с любов младоженец в навечерието на сватбата си. Тък му беше приключила един напълно предсказуем разговор с бивш телевизионен водещ за това, как изобщо не прилича на невероятно красивата си майка, когато Тед и Луси изникнаха до нея. Какво ти казах? Луси грабна третата си чаша с шампанско от минаващия наблизо сервитьор. Не е ли невероятен? Без да обръща внимание на комплимента, Тед се вгледа изучаващо в Мек с очи, които сякаш бяха виждали всичко, макар че едва ли бе посетил дори половината от местата, из които Мек бе пътувала. Наричаш себе си гражданка на света, шепнеха очите му, ала това означава единствено, че нямаш свое място в него. Трябваше да се съсредоточи върху неприятностите на Луси, а не върху своите, и да направи нещо възможно най-бързо. И какво, ако му се сториш безцеремонна? Луси бе свикнала с нейната откровеност, а доброто мнение на Тед Бодин не означаваше нищо за нея. Тя докосна възела на роклята върху рамото си. Луси пропусна да спомене, че си кмет на Уайнет. Освен дето си и неговият светец-покровител. Той не изглеждаше нито обиден, нито поласкан, нито стреснат от сарказма й. Луси преувеличава. Не е вярно, възрази Луси. Кълна се, че онази жена, която беше застанала до шкафа с трофеите, коленичи, когато ти мина покрай нея. Тед се ухили и дъхът на Мек секна. Усмивката, разляла се бавно по лицето му, му придаваше опасен момчешки вид, на който Мек не се хвана нито за миг. Тя се хвърли с главата напред. Луси е най-скъпата ми приятелка. Сестрата, която винаги съм искала. Но имаш ли представа колко много дразнещи навици притежава? Луси се намръщи, но не се опита да промени темата, което казваше страшно много. Нейните недостатъци бледнеят в сравнение с моите. Веждите му бяха по-тъмни от косата, а ламиглите му бяха светли, с златисти връхчета, сякаш бяха топнати в звезди. Мек пристъпи малко по-близо. И какви по-точно са тези недостатъци?
Луси, изглежда, се интересуваше от отговора не по-малко, отколкото Мек. Понякога съм малко наивен. Например, оставих да ми тръснат кметските задължения, макар че дори не ги исках. Значи, гледаш да угодиш на всички. Мек дори не се опита да придаде на думите си звучене на друго, освен на обвинение. Може би щеше да успее да поразклати невъзмутимостта му. Не бих се изразил точно така, меко отвърна той. Просто ме хванаха неподготвен, когато името ми излезе начело в гласуването. Би трябвало да го предвидя. Е, всъщност, наистина си склонен да угаждаш на хората, обади се Луси колебливо. Не мога да се сетя дори за един човек, който да не е доволен от теб. Той я целуна по носа. Сякаш беше домашният му любимец. Стига само ти да си доволна от мен. Мек заряза и последната следа от учтивост. Значи, си наивен угаждач. Какво още? Тед дори не мигна. Опитвам се да не бъда скучен, но понякога се отплесвам в теми, които не представляват интерес за повечето хора. Сухар, значи, заключи Мек. Именно, потвърди той. Луси му остана вярна. Аз нямам нищо против. Ти си много интересен мъж. Радвам се, че мислиш така. Той отпи от бирата си, все така обмисляйки грубостта на Мек. Ужасен готвач съм. Вярно е. Луси изглеждаше, сякаш се бе натъкнала на златна мина. Удоволствието и го развесели и бавната усмивка отново се разля по лицето му. Няма да вземам уроци по готвене, така че ще се наложи да свикнеш с това. Луси придоби замечтан вид и Мек си даде сметка, че собственоръчно съставеният списък с недостатъците му правеше Тед още по-привлекателен, затова реши да промени стратегията си. Луси се нуждае от мъж, който ще й позволи да бъде самата себе си. Не мисля, че Луси се нуждае от мъж, който да й позволява каквото и да било, тихо възрази той. Тя прави каквото си поиска. Което показваше колко малко разбира жената, за която възнамерява да се ожени. Луси не е имала възможност да прави каквото си поиска от 14 годишна, заяви Мек. Тя е бунтарка. Родена е, за да създава неприятности, ала не смее да разбуни кошера, за да не причини неудобство на хората, които обича. Готов ли си да се справиш с това? Тед реши да не го увърта повече. Изглежда, че храниш съмнения по отношение на нас с Луси. Луси потвърди всички опасения на Мек, като се заигра с тъпите си перли, вместо да се впусне да защитава решението си да се омъжи. Така че Мек се залови за работа. Очевидно си страхотен тип. Изобщо не прозвуча като комплимент. Ами ако си прекалено страхотен? Боя се, че не те разбирам. Което трябва да е нещо ново за някого, който е толкова невероятно умен. Ами ако си прекалено добър за нея? Попита тя направо. Вместо да възрази, Луси си лепна своята усмивка стил белия дом и продължи да си играе с перлите, сякаш бяха молитвена броеница. Тед се засмя. Ако ме познаваше по-добре, щеше да разбереш колко абсурдно е това. А сега, ако ме извиниш, искам Луси да се запознае с някогашния ми скаутски водач. С тези думи той обви ръка около раменете на Луси и я отведе. Мек трябваше да събере сили за нова атака, затова забърза към туалетната само за да бъде хваната натясно от жена с фигура на противопожарен кран и ярко-червена коса с изтънени краища и изобилие от грим. Казвам се Бърди Китъл, представи се тя и очите й, нацапани с солидно количество спирала, се плъзнаха изпитателно по Мек. Ти трябва да си приятелката на Луси. Изобщо не приличаш на майка си. Бърди вероятно беше между 35 и 40 годишна, което означаваше, че е била дете, когато Флёр Савагар Коранда бе на върха на кариерата си като модел, ала забележката изобщо не изненада Мек. Всеки, който се интересуваше дори бегло от знаменитости, бе чувал за майка й. Флёр Коранда отдавна бе оставила модната кариера зад гърба си, за да основе една от най-влиятелните агенции за таланти в страната, но за повечето хора тя винаги щеше да си остане бляскавото момиче. Мек изкопира усмивката стил белия дом на Луси. Това е, защото майка ми е една от най-красивите жени в света, а аз не съм. Което си беше самата истина, въпреки че Мек и майка имаха немалко общи черти, най-вече лошите. Мек беше наследила дебелите вежди на бляскавото момиче, големите и длани и стъпала и само няколко сантиметра я деляха от близо 180 сантиметровия ръст.
За сметка на това смургавата кожа, кестенявата коса и не особено правилните черти, които беше наследила от баща си, изобщо не можеше да се мери с екстравагантната красота на майка си, макар че очите й бяха интересна смесица от зелено и синьо, която променяше цвета си според светлината. За съжаление, не беше наследила нито таланта, нито амбицията, които и двамата й родители притежаваха в изобилие. Е, ти си привлекателна по свой собствен начин, продължи Бърди, прокарвайки грижливо оформения маникюр на палеца си по пищно украсената закопчалка на черната си чантичка. Някак екзотична. Напоследък така наричат всеки, който застане пред камерата. Ала бляскавото момиче, тя беше несравнима. И как само се превърна в преуспяла бизнес дама. Самата аз съм бизнес дама и няма как да не й се възхищавам. Да, тя е забележителна. Мек обичаше майка си, но това не й пречеше да си мечтае Флёр Савагар Коранда от време на време да се препъне, да изгуби важен клиент, да провали важни преговори, да излезе пъпка. Ала всичкият лош късмет на майка я беше споходил рано в живота, преди Мек да се роди, оставяйки за дъщеря и титлата провал на семейството. Предполагам, че повече приличаш на баща си, продължи Бърди. Кълна се, че съм изгледала всичките му филми, освен депресиращите. Като онзи, за който спечели Оскар. О, този го гледах. Бащата на Мек беше тройна заплаха. Световно известен актьор, сценарист, удостоен с наградата Пулицър 6 и автор на бестселери. С такива невероятно преуспели родители кой би могъл да я вини, че е такава? Никое дете не би могло да израсне, без да бледнее пред подобни постижения. Освен двамата и по-малки братя. Бърди оправи през рамките на черната си права рокля с сърцевидно деколте, която доста изтискаше на кръста. Приятелката ти Луси е хубавичко момиче. Думите й не прозвучаха като комплимент. Надявам се, че оценява онова, което получава в лицето на Теди. Мек трябваше да положи усилие, за да запази спокойствие. Сигурна съм, че го цени толкова, колкото и той нея. Луси е много специален човек. Бърди на часа се обиди. Не колкото лет, но естествено, за да го разбереш, трябва да си живяла тук. Мек нямаше намерение да се хваща за гушата с тази жена, независимо колко и се искаше да го направи, затова упорито продължи да се усмихва. Живея в Лос-Анджелис. Разбирам повече от достатъчно. Казвам просто, че само защото е дъщеря на президента, не означава, че може да се мери с теб или че заслужава специално отношение. Той е най-чудесният млад мъж в този щат. Тя ще трябва да спечели уважението ни. Мек с усилие се овладя. Луси не трябва да печели ничие уважение. Тя е мила, интелигентна и изискана жена. Тет е този, който е извадил късмет. Да не искаш да кажеш, че той не е изискан? Не. Просто изтъквам. Уайнет, Тексас, може и да не ти се струва нищо особено, но в действителност е много изискан град и никак не ни харесва разни пришълци да цъфнат тук и да започнат да ни съдят само защото не сме важни клечки от Вашингтон. Бърди затвори рязко чантата си. Или пък холивудски знаменитости. Луси не е. Тук хората трябва да се докажат. Никой няма да вземе да се слага на някоя си само заради това, кои са родителите й. Мек не бе сигурна дали Бърди говори за нея, или за Луси, а и не я интересуваше. Била съм в малки градчета по целия свят и онези, които нямат какво да доказват, винаги посрещат външните хора много топло. Единствено най-закъсалите места, които отдавна са изгубили някогашния си блясък, виждат заплаха във всяко ново лице. Изрисуваните с червеникаво кафяв моли вежди на Бърди подскочиха високо. Уайнет не е закъсал. Тя така ли мисли? Не, така мисля аз. Бърди сви устни. Е, това говори много. Вратата се отвори рязко и една поотраснала тинейджерка с дълга светло кестенява коса подаде глава. Мамо, леди Ема и останалите те търсят за снимките. С един последен враждебен поглед към Мек, Бърди изхвърча от помещението, изгаряща от нетърпение да повтори разговора им на всички, които бяха готови да я изслушат. Мек направи гримаса. В опита си да защити Луси, май беше навредила, вместо да й помогне. Нямаше търпение този уикенд да свърши. Оправи възела на роклята върху рамото си. Прокара пръсти през късата си щура прическа и си заповяда да се върне на партито. Докато тълпата се веселеше край барбейло, той на верандата се лееше смях, Мек като че ли бе единствената, която не се забавляваше. Когато се оказа насаме с майката на Луси, знаеше,
че трябва да каже нещо, но въпреки че подбираше думите си много внимателно, разговорът определено не протече добре. Да не се опитваш да кажеш, че Луси не трябва да се омъжи за Тед? Попита Нили Джорик с глас, който обикновено пазеше за представители на противниковата партия. Не точно. Просто. Мек, знам, че преживяваш труден период и искрено съжалявам за това, но не допускай емоционалното ти състояние да хвърли сянка върху щастието на Луси. Тя не би могла да избере по-добър мъж от Тед Бодин. Уверявам те, че съмненията ти са неоснователни. И искам да ми обещаеш, че ще ги запазиш за себе си. Какви съмнения? Разнесе се глас с едва доловим британски акцент. Мек се обърна рязко и видя майката на Тед до себе си. Франческа Бодин приличаше на съвременна Вивиан Ли 7 с сърцевидното си лице, изобилието от махагонова коса и зелената рокля, която обгръщаше все още стройната й фигура. В продължение на цели 30 години, откакто се излъчваше предаването и Франческа днес, тя оспорваше първенството на Барбара Уолтерс 8 като кралица на интервютата с знаменитости. Докато Уолтерс беше по-добрата журналистка, Франческа беше по-забавна. Нили побърза да изглади положението. Шаферски тревоги. Франческа, вечерта е прекрасна. Не мога да ти опиша колко се забавляваме с Мат. Франческа Бодин не беше глупачка. Тя изгледа Мек хладно и преценяващо и поведе Нили към една групичка, която включваше червенокосата жена от туалетната с фигура на противопожарен кран, както и Ема Травелър, съпругата на шафера на Тед, Кенни Травелър, още една от голф звездите. След това Мек отиде при най-неподходящия гост, за когото можеше да се сети, рокер, който твърдеше, че е приятел на Тед, но дори гледката на страхотните му мускулести гърди не можа да оправи настроението й. Вместо това видът на рокера я накара да си помисли колко биха се зарадвали родителите й, ако тя доведеше у дома някой, който дори бегло да прилича на Тед Бодин. Луси беше права. Той беше съвършен. И едва ли би могъл да бъде по-неподходящ за нея. Независимо как нагласяше възглавниците, Луси не можеше да се намести удобно. Сестра и Трейси спеше тихичко до нея, след като беше настояла тази вечер да сподели леглото й. Последната нощ, в която сме просто две сестри. И все пак Трейси не беше тъжна заради сватбата. Като всички останали, и тя обожаваше Тед. Луси и Тед трябваше да благодарят на майките си, задето ги бяха срещнали. Той е невероятен, Луси, бе казала Нили. Само почакай да се запознаете. И той действително беше невероятен. Защо и беше на Мек да посее всички тези съмнения в главата й? Само че съмненията си бяха там от месеци насам, колкото и Луси да се мъчеше да ги пропъди. Коя жена с всичкия си не би се влюбила в Тед Бодин? Той я възхищаваше. Луси изрита чершафа надолу. Мек беше виновна. Това и беше лошото на Мек. Тя обръщаше всичко надолу с главата. Луси може и да беше най-добрата й приятелка, но това не означаваше, че е сляпа за недостатъците й. Мек беше разглезена, безразсъдна и безотговорна, търсеща цел в живота зад всеки следващ планински връх, вместо в себе си. Освен това беше добра, състрадателна, лоялна и най-добрата приятелка, която Луси някога бе имала. И двете бяха открили свой начин да живеят в сянката на прочутите си родители. Луси, като се приспособяваше, а Мек, като кръстосваше света, опитвайки се да изпревари тяхната слава. Мек не познаваше собствените си силни страни, интелигентността, която беше наследила от майка си и баща си, ала никога не се бе научила да използва в своя полза издължената и необикновена красота, която я правеше далеч по-поразителна, отколкото немалко по-традиционно хубави жени. Мек я биваше в толкова много неща, че бе заключила, че не я бива в нищо. Вместо това се бе примирила, че не притежава никакви истински качества, и никой, нито родителите й, нито Луси можеха да разклатят тази нейна убеденост. Луси зарови лице във възглавницата, мъчейки се да прогони спомена за ужасния момент, след като се прибраха в хотела тази вечер, когато Мек я бе притеглила в прегръдките си и бе прошепнала. Луси, той е прекрасен. Точно както го описа. И за нищо на света не бива да се омъжиш за него. Още по-стряскащ от предупреждението на Мек бе собственият ти отговор. Знам, чула се бе да прошепва тя. Но въпреки това ще го направя. Твърде късно е да се откажа. Мек я беше разтърсила с всичка сила. Не е твърде късно. Аз ще ти помогна. Ще направя всичко по силите си.
Луси се бе откъснала от прегръдката и бе побързала да се прибере в стаята си. Мек не разбираше. Тя бе дете на Холивуд, където скандалното беше нещо най-обикновено. Луси обаче бе дете на Вашингтон и прекрасно познаваше консервативното сърце на страната. Обществото се вълнуваше от тази сватба. Децата Джори бяха израснали пред очите им и хората ги бяха подкрепили през не една от грешките на младостта им. Журналисти от цял свят се бяха стекли, за да отразят събитието, и Луси не можеше да отмени сватбата по причина, която дори не бе в състояние да обясни. Освен това, ако Тед действително бе толкова неподходящ за нея, нямаше ли все някой да го забележи досега? Родителите й? Трейси. Нямаше ли Тед, който виждаше всичко толкова ясно, да го забележи? Това напомняне за непогрешимата преценка на Тед Бодин и вдъхна достатъчно увереност, за да може да потъне в лек, неспокоен сън. До следващия следобед обаче от тази увереност не бе останала нито следа. 2. Пред цверието на Презвитерианската църква на Уайнет миришеше на стари псалтири и отдавна забравени угощения. Отвън цареше организиран хаос. Мястото, отделено специално за пресата, беше претъпкано с репортери, трибуните бяха пълни с зрители, които преливаха и по страничните улич градо като антуражът на булката се готвеше да влезе в кораба 9 на църквата, Мек хвърли поглед към Луси. Съвършено прилягащата и дантелена рокля подчертаваше дребната й фигура, но дори изкусно положеният грим не можеше да скрие напрежение той. През целия ден беше толкова неспокойна, че на Мек сърце не й беше дало да каже каквото и да било за тази неразумна сватба. Не че би имала възможност да го направи, при положение че Нили Кейджорик следеше всяка нейна стъпка. Камерният ансамбъл изсвири последните ноти от прелюдията и отекнаха тръмпети, оповестяващи началото на сватбената процесия. Двете най-малки сестри на Луси вървяха начело, следвани от Мек и накрая, 18-годишната Трейси, която беше главната шаферка на Луси. Те всички носеха простички рокли от копринен крепдешин с цвят на шампанско, допълнени с опушени топазени обици, които бяха подарокът на Луси за шаферките й. 13-годишната Холи тръгна по пътеката. Когато стигна до средата, сестра и Шарлот пристъпи напред. Мек се усмихна през рамо на Луси, която бе избрала да влезе в църквата сама. Родителите й щяха да я чакат по средата на пътеката, символ на начина, по който се бяха появили в живота й. Мек зае мястото си пред Трейси, готова да прекрачи прага, но преди да успее да направи първата си крачка, зад гърба й се разнесе шумолене и една рука улови нейната. Трябва да говоря с Тед. Сега, прошепна Луси панически. Трейси, чиято руса коса бе оформена в сложен кок, ахна задавено. Луси, какво правиш? Луси не й обърна внимание. Доведи ми го, Мек. Моля те. Мек едва ли би могла да се нарече робиня на условностите, но това бе прекадено дори за нея. Сега, не мислиш ли, че можеше да го направиш няколко часа по-рано? Права беше. За всичко, което каза. Беше напълно права. Дори под купищата тю лицето на Луси изглеждаше бледо и съкрушено. Помогни ми. Моля те. Трейси рязко се обърна към Мек. Не разбирам. Какво си й казала? И без да дочака отговор, тя сграбчи ръката на сестра си. Луси, просто имаш пристъп на паника. Всичко ще бъде наред. Не. Аз. Трябва да говоря с Тед. Сега. Повтори Трейси думите на Мек. Не можеш да говориш с него сега. Ала Луси трябваше да го направи и Мек го разбираше, дори ако Трейси не можеше. Тя стисна още по-здраво букета от миниатюрни кали, който държеше, лепна усмивка на лицето си и пристъпи върху снежно-белия килим. Хоризонтална пътека разделяше предната и задната част на кораба. Бившият президент на Съединените щати и нейният съпруг чакаха там с увлажнели очи и изпълнени с гордост, за да съпроводят дъщеря си в последните изстъпки като неомъжена жена. Тед Бодил стоеше пред ултара заедно с главния си шафер и останалите трима шафери. Един слънчев лъч падаше върху главата му и я обгръщаше в какво друго? Орел. По време на репетицията предишния ден Мек бе получила учтиво скастрене, задето върви прекалено бързо по пътеката, ала сега това не беше проблем, защото обикновено широките й крачки бяха заменени от съвсем ситни стъпчици. Какво беше направила? Гостите се бяха обърнали в очакване да видят приближаването на булката. Мек стигна до ултара прекалено бързо и вместо да заеме мястото си до Шарлот, спря пред Тед. Той я погледна въпросително.
Тя впери поглед в средата на челото му, за да не й се налага да срещне смущаващите му кехлибарени очи. Луси би искала да говори с теб, прошепна. Тед наклони глава на една страна, докато осмисляше чутото. Всеки друг на негово място би попитал нещо, но не и Тед Бодин. Недоумението му отстъпи място на тревога. С решителна стъпка и без следа от смущение, той пое по пътеката. Президентът и съпругът и се погледнаха, когато той мина покрай тях, и незабавно го последваха. Откъм гостите се разнесе шепот. Майката на младоженеца се изправи, изправи се и баща му. Мек не можеше да остави Луси да посрещне всичко това сама, затова забърза обратно по пътеката. С всяка стъпка обзелото я чувство на ужас се засилваше. Когато стигна до притвора, зърна бухналата горна част на вуала на Луси над рамото на Тед. Трейси и родителите й се бяха скупчили около нея. Двама агенти на тайните служби стояха на штрек край входа. Родителите на младоженеца се появиха точно когато Тед дръпна Луси настрани от малката групичка. Стискайки я здраво за ръката, той я поведе към една малка врата в страни от тях. Луси се обърна, търсейки някого с поглед. Откри Мек и дори през водопада от тюл молбата й беше ясна. Помогни ми. Мек се втурна към нея, ала в този миг винаги приветливият Тед Бодин я стрелна с поглед, който я накара да се закове на място. Поглед не по-малко заплашителен и от най-големите страхоти в филмите на баща й. Луси поклати глава и Мек разбра, че приятелката й не я беше помолила да се застъпи за нея пред Тед. Не, тя искаше Мек да се оправи с бъркотията, която оставяше след себе си, сякаш Мек имаше представа как да го направи. Когато вратата се затвори зад булката и младоженеца, съпругът на някогашния президент на Съединените щати пристъпи към Мек. Мек, какво става? Трейси каза, че ти знаеш. Мек стисна шаферския си букет. Не можеше ли Луси по-рано да освободи бунтарката в себе си? Ами, Луси искаше да поговори с Тед. Това е ясно. За какво? Тя. Съкрушеното лице на Луси изплува пред очите й. Има известни съмнения. Съмнения? Франческа Бодин, побесняла в светло-бежовата си рокля на Шанел, пристъпи рязко напред. Ти си виновна за това. Чухте с нощи. Ти го направи. И тя се спусна към стаята, в която бе изчезнал сина ти, ала спря, задържана в последния миг от съпруга си. Спри, Франческа, обади се Далас Бодин. Провлаченото му тексаско произношение рязко контрастираше с отсечения британски акцент на съпругата му. Сами трябва да изяснят отношенията си. Шаферките и шаферите се втурнаха в притвора. Андре, братът на Луси, и трите й сестри, Шарлот, Холи и Трейси, която мяташе убийствени погледи на Мек, се скупчиха заедно. Свещеникът се приближи до Нили и Джорик и двамата бързо размениха няколко думи, след което свещеникът кимна и се върна във вътрешността на църквата, където Мек го чу да се извинява за краткото забавене, молейки гостите да останат по местата си. Камерният ансамбъл отново засвири. Вратата, зад която бяха изчезнали Луси и Тед, си оставаше затворена. Мек почувства, че започва да й се гади. Трейси се отдели от семейството си и се насочи към нея, розовите й устни бяха изкривени от ярост. Луси беше щастлива, докато не се появи ти. Ти си виновна? Баща й се приближи до нея и сложи ръка на рамото й, отправяйки студен поглед към Мек. Нили ми разказа за разговора ви с нощи. Какво знаеш за всичко това? Родителите на младоженеца чуха думите му и също се приближиха. Мек знаеше, че Луси разчита на нея и потисна порива да избяга. Луси всячески се опитва да не разочарова хората, които обича. Тя облиза пресъхналите си устни. Понякога се случва да забрави да бъде вярна на себе си. Маджорик беше от онези журналисти, които обичат нещата да се казват без заобикалки. Какво точно имаш предвид? Кажи го направо. Усетила как очите на всички се впиват в нея, Мек още по-силно стисна букета от кали в ръцете си. Независимо колко и се искаше да се махне от тук, трябваше да се опита да направи всичко това поне малко по-лесно за Луси, като положи основите за трудните разговори, които я очакваха. Тя отново облиза устните си. Луси не е толкова щастлива, колкото би трябвало да бъде. Има известни съмнения. Глупости. Възкликна майката на Тед. Нямаше никакви съмнения. Не и докато ти не и ги внуши. За първи път чуваме за каквито и да било съмнения, заяви Далас Бодин. За миг Мек се поколеба дали да не се престори, че не знае нищо, но Луси бе сестрата,
която тя никога не бе имала, така че можеше да направи поне това за нея. Луси осъзна, че е възможно да се омъжва за Тед не по правилните причини. Че той, може би, не е подходящият мъж за нея. Това е абсурдно. Зелените очи на Франческа хвърляха отровни стрелички. Имаш ли представа колко много жени биха дали всичко, за да се омъжат за Теди? Цял куп, сигурна съм. Това изобщо не укроти майка му. В събота сутринта закусвах с Луси и тя ми каза, че никога не е била по-щастлива. Ала това се промени, когато ти пристигна. Какво си й казала? Мек се опита да избегне въпроса. А може би не е била толкова щастлива, колкото е изглеждала. Луси много я бива да се преструва. Аз имам известен опит с хора, които се преструват, сопна се Франческа. Луси не се преструваше. Тя е страшно добра в това. Нека си представим един друг сценарий. Дребничката майка на младоженеца заприлича на прокурор, държащ обвинителна реч. Не е ли възможно по причини, които единствено ти си знаеш, да си решила да се възползваш от един най-обикновен пристъп на предсватбена треска? Не. Не е възможно. Мег въртеше бронзовата панделка на букета между пръстите си. Дланите й бяха овлажнели. Луси знаеше колко много всички вие искате този брак, затова беше убедила сама себе си, че ще се получи. Ала не това искаше в действителност. Не ти вярвам. Сините очи на Трейси се напълниха с сълзи. Луси обича Тед. Ти ревнуваш? Ето защо си го направила. Трейси от край време боготвореше Меки от враждебността и сега Меки спита болка. Не е вярно. Тогава защо не ни кажеш какво си и наговорила, настоя Трейси. Нека всички чуят. Една от панделките в букета се разпадна между влажните пръсти на Мек. Не съм направила нищо друго, освен да й напомня, че трябва да бъде вярна на себе си. Тя беше вярна на себе си? Извика Трейси. Ти развали всичко. Искам Луси да е щастлива не по-малко, отколкото го искате и вие. А тя не беше щастлива. И ти го разбра само след един разговор вчера след обед? Попита бащата на Тед с опасно нисък глас. Познавам я много добре. За разлика от нас. Студено каза Маджорик. Устните на Трейси потръпнаха. Всичко беше прекрасно, докато не се появи ти. Не беше прекрасно. Мек почувства, че между гърдите й се стичат капчици пот. Просто Луси е искала да мислите така. Президент Джорик я изгледа дълго и изпитателно и най-сетне наруши мълчанието си. Мек, тихо каза тя. Какво направи? Мекият и укор потвърди онова, за което Мек би трябвало да се досети от самото начало. Щяха да обвинят нея. И може би с основание. Никой друг не смяташе, че бракът е толкова ужасна идея. Откъде на къде една всепризната неудачница като нея смяташе, че знае повече от тях? Мек се сви под силата на метличено сините очи на президента. Аз нямах предвид, че Луси не беше. Да види подобно разочарование върху лицето на една жена, на която толкова много се възхищаваше, бе дори по-ужасно от това да слуша укорите на собствените си родители. С тях поне беше свикнала. Аз съжалявам. Президент Джорик поклати глава. Майката на младоженеца, която беше сравнила с земята не една и две надути знаменитости по време на своите интервюта, се приготви да сравни с земята и Мек поне докато не се разнесе по-спокойният глас на съпруга й. Нищо чудно да се тревожим на празно. Те вероятно вече са оправили всичко. Ала те нищо не бяха оправили. Мек го знаеше, знаеше го и Нили Джорик. Майката на Луси познаваше дъщеря си достатъчно добре, за да е сигурна, че никога не би ги подложила на нещо такова, ако не е взела окончателно решение. Един по един те всички обърнаха гръб на Мек. Четиримата родители. Братът и сестрите на Луси. Шаферите. Тя сякаш бе престанала да съществува. Първо нейните родители, а сега и това. Всички, на които държеше, всички, които обичаше, я бяха отписали. Тя не беше от плачливите, но в очите й запариха сълзи и тя разбра, че трябва да се махне от тук. Приближи се до входната врата, незабелязана от никого, завъртя дръжката и се измъкна навън само за да осъзнае грешката си прекадено късно. Светнаха прожектори. Забръмчаха телевизионни камери. Неочакваната поява на една от шаферките тъкмо когато младоженците би трябвало да произнасят брачните си клетви, предизвика огромно оживление. Някои от зяпачите, насядали по трибуните срещу църквата, се изправиха, за да видят какво става. Репортери се втурнаха напред.
Мек изпусна букета, обърна се рязко и улови тежката метална брава с две ръце. Тя отказа да се завърти. Разбира се. Беше заключена от съображения за сигурност. Беше хваната в капан. Репортерите се спуснаха към нея, притискайки се към загражденията на охраната в подножието на стълбището. Какво се случва там вътре? Нещо не е наред ли? Да не е имало нещастен случай? Президент Джорик добре ли е? Мек долепи гръб до вратата. Въпросите им станаха по-силни, по-настойчиви. Къде са булката и младоженецът? Церемонията приключи ли? Кажете ни какво става. Аз не се чувствам добре, това е всичко. Виковете им заглушиха немощния й отговор. Някой изкрещя на всички да млъкнат. Мек се бе оправила с мошеници в Тайланд и улични крадци в Марокко, ала никога до сега не се бе чувствала по-беззащитна. Отново се обърна към вратата, настъпвайки падналия си букет, но бравата не помръдваше. Или никой вътре не си даваше сметка за затруднението й, или бяха решили да я хвърлят на вълците. Тълпата на трибуните се беше изправила. Мек се огледа отчаяно наоколо и зърна две тесни стъпала, отвеждащи до пътека, която завиваше зад църквата. Спусна се по тях, като почти се препъна. Зарпачите, които не бяха успели да се уредят с място на трибуните, се бяха скупчили на тротуара зад оградата на църквата, някои от тях, бутащи детски колички, други, понесли хладилни чанти. Мек повдигна роклята си и се затича по неравната тухлена пътека към паркинга отзад. Несъмнено все някой от охраната щеше да я пусне обратно в църквата. Ужасна перспектива и все пак, за предпочитане пред това, да се изправи пред пресата. Едва бе достигнала асфалта, когато забеляза един от шаферите, обърнат с гръб към нея, да отваря вратата на тъмносив Мерцедес Бенц. Церемонията определено беше отменена. Мек не можеше да си представи как се връща в хотела в лимузината на останалите от сватбената процесия, затова се втурна към Мерцедеса и отвори вратата от към мястото до шофьора тъкмо, когато двигателят запали. «Ще ме оставиш ли в хотела?» «Не». Мек вдигна очи и срещна хладните очи на Тед Бодин. Един поглед към упорито стиснатата му челюст и бе достатъчен, за да разбере, че той никога, за нищо на света не би повярвал, че вината за случилото се не е нейна, особено след разпита, на който го беше подложила на вечерята с нощи. Понечи да каже, че съжалява за болката, която случващото се му причинява, ала той не изглеждаше така, сякаш изпитва болка. По-скоро, лек дискомфорт. Беше емоционален, работило си с основание го беше зарязала. Мек събра полите на роклята около себе си и отстъпи, препъвайки се. Ами добре тогава. Той излезе от паркинга, без да бърза. Нямаше свистене на гуми, нито рев на двигател. Дори помаха на двама души на тротуара. Току-що дъщерята на бившия президент на Съединените щати го беше зарязала пред очите на целия свят и въпреки това по нищо не му личеше, че се бе случило нещо монументално. Мек се довлече до най-близкия служител от охраната, който най-сетне я пусна обратно в църквата, където появата й предизвика точно онази враждебна реакция, която тя очакваше. Навън през секретарят на президента направи кратко изявление, което не съдържаше никакви подробности, само лаконично съобщение, че церемонията се отменя. След задължителната молба обществото да прояви разбиране към двойката, през секретарят влезе обратно в църквата, без да отговаря на никакви въпроси. В последвалото вълнение никой не забеляза дребната фигурка, облечена в светло-синя хорова роба и бели сатенени обувки, която излезе от страничната врата и се изгуби из задните дворове на квартала. 3. Ема Травелър никога не беше виждала Франческа Бодин толкова разстроена. Бяха минали 4 дни, откакто Луси Джори беше изчезнала, и те седяха под перголата 10 в сенчестия двор зад къщата на семейство Бодин. Сребърната декоративна топка, сгушена между розите, караше Франческа да изглежда още по-дребна, отколкото беше. Ема никога не бе виждала приятелката си да плаче, ала под едното от изумрудените й очи имаше издайническо петънце от спирала, кестенявата й коса беше разчорлена и по сърцевидното й лице се бяха очертали бръчки на умора. Въпреки че Франческа беше на 54, близо 15 години по-възрастна от Ема и много по-красива, дълбокото им приятелство се крепеше на общите им корени. И двете бяха англичанки, и двете бяха омъжени за прочути професионални голфъри, и двете определено предпочитаха да потънат в интересна книга, отколкото да стъпят на голф игрище. И най-вече, и двете обичаха Тед Бодин.
Франческа, с пламенна майчинска любов, Ема, с непоколебима лоялност от деня, в който се бяха запознали. Тази отвратителна Мек Коранда е направила нещо ужасно с Луси. Знам го. Франческа се взираше не в югдащо в една пеперуда, която прехвърчаше между лилиите. Изпитвах съмнение към нея още преди да я срещна, въпреки възторжените думи на Луси. Ако наистина са толкова близки приятелки, защо се появи едва в деня преди сватбата? Каква приятелка е, щом не можа да отдели време, за да присъства поне на едно от маминските партита на Луси? Ема също се бе чудила за това. Благодарение на интернет, не особено ласкателни клюки за безцелния начин на живот на Мек Коранда бяха започнали да достигат до тях още щом бяха оповестени имената на шаферките. Все пак Ема не беше от онези, които съдят другите без достатъчно доказателства, затова бе отказала да вземе участие в удумването. За съжаление, този път клюките като че ли се бяха оказали истина. Кени, нейният съпруг и най-добър приятел на Тед, не бе в състояние да разбере защо всички са много по-враждебно настроени към Мек, отколкото към булката бедлец. Ема обаче разбираше. Жителите на града харесваха Луси, поне доколкото им беше възможно да харесват един външен човек, който бе спечелил техния Тед, и бяха готови да я приемат до вечерята преди сватбата, когато тя се беше променила пред очите им. Беше прекарала повече време с Мек Коранда, отколкото с годеника си. Беше рязка с гостите, разсеяна и едва се бе усмихнала дори на най-забавните тостове. Франческа извади направена на топка кърпичка от джоба на измачкания бял панталон, който носеше заедно с стара тениска, италиански сандали и неизменните си диаманти. Срещала съм предостатъчно разглезени холивудски лиглювци, за да ги разпозная, когато ги видя. Момичета като Мек Коранда не са работили и ден през живота си и смятат, че известната фамилия им позволява да правят каквото им скимне. Точно за това двамата с Дали се погрижихме Тед да научи, че ще трябва да си изкарва прехраната с труд. Тя докосна носа си с кърпичката. Ще ти кажа какво мисля. Мисля, че в мига, в който видя Тед, тя го е поискала за себе си. Макар да бе истина, че жените губеха здравия си разум, когато се запознаеха с Тед Бодин, Ема не вярваше, че дори Мек Коранда би сметнала развалянето на сватбата на Тед за най-добрия план да го спечели за себе си. С това си мнение обаче тя беше малцинство. Ема подкрепеше далеч не толкова популярната теория, че Мек бе развалила щастието на Луси, защото и завиждаше, че е успяла в живота. Не можеше обаче да разбере как бе успяла да го постигне толкова бързо. Луси ми беше като дъщеря. Франческа сплете пръсти в скута си. Вече бях изгубила надежда, че той ще открие някоя, която да е достатъчно специална за него. Ала тя беше съвършена. Знаеше го всеки, който ги видеше заедно. Топъл ветрец полюшна листата, които засенчваха перголата. Само ако се опиташе да поговори с Луси и да я разубеди, продължи Франческа. Ала той отказва. Знам какво е гордостта. Бог ми е свидетел, че и двамата с баща му я притежават в огромни количества. Но ми се щеше Теди да забрави гордостта си. Нови сълзи рукнаха от очите й. Трябваше да го видиш като малък. Толкова тих и сериозен. Толкова миличък. Беше невероятно дете. Най-невероятното дете, раждало се някога. Ема смяташе собствените си три деца за най-невероятните деца, раждали се някога, но не възрази на Франческа, която се засмя печално. Беше толкова некоординиран. Не можеше и стаята да прекоси, без да се препъне. Вярвай ми, атлетичният му талант се прояви едва в късното му детство. И слава Богу, че надрасна алергиите си. Тя си издуха носа. Освен това беше невзрачен. Отнемо години, докато се разхубави. И беше толкова умен, по-умен от всички наоколо, определено беше по-умен от мен, но никога не се е държал снисходително с другите. Франческа се усмихна през сълзи и това разби сърцето на приятелката й. От край време вярва, че от всеки го може да научи нещо. Ема се радваше, че Франческа и Дали скоро ще заминат за Ню Йорк. Франческа живееше, за да работи, и записът на следващата и поред цца интервюта щеше да отвлече мислите и от станалото. След като се върнеха в къщата си в Манхатън, можеха да се потопят в живота на големия град, което бе много по-здравословно, отколкото да останат в Лайнет. Франческа се надигна от пейката и потърка бузата си. Луси беше отговор на молитвите ми за Теди. Мислех, че най-сетне е срещнал жена, достойна за него.
интелигентна и добра жена, която разбира какво е да имаш привилегировано детство, но въпреки това не е била разглезена от начина, по който е била отгледана. Мислех, че притежава характер. Лицето й придоби сурово изражение. Е, заблуждавала съм се, нали така? Всички се заблудихме. Кърпичката се разпадна между пръстите на Франческа и следващите й думи бяха толкова тихи, че Ема едва ги чу. Така отчаяно искам внуци, Ема. Аз. Сънувам ги. Снувам как ги държа, как вдъхвам уханието на малките им нежни главички. Децата на Теди. Ема познаваше историята на Франческа и дали достатъчно добре, за да е наясно, че приятелката изразява нещо повече от купнежа на една 54 годишна жена за внуче. Дали и Франческа бяха отчуждени един от друг през първите 9 години от живота на Тед, до деня, когато дали бе научил, че има син. Едно внуче би запълнило тази празнина в живота им. Сякаш прочела мислите й, Франческа продължи. Двамата с дали не можахме да видим заедно как Теди прави първите си стъпки, не чухме заедно как изрича първите си думи. В гласа й се промъкна горчивина. Мек Коранда ни открадна децата на Тед. Открадна ни Луси, открадна и внучетата ни. Ема не бе в състояние да понесе тъгата на приятелката си. Стана от пейката и я прегърна. Все още можеш да имаш тези внучета, миличка. Ще се намери и друга жена за Тед. Много по-добра от Луси Джорик. Франческа не й повярва. Ема го видя съвсем ясно и в този миг реши да не й казва най-лошото. Че Мек Коранда все още бе в града. Имате ли друга кредитна карта, госпожице Коранда? Попита красивата русокоса рецепционистка. Тази системата я отхвърля. Отхвърля? Мек се престори, че дори не разбира думата, ала всъщност отлично знаеше какво става. С тихо шумолене последната и кредитна карта изчезна в средното чекмедже на рецепцията на Уайнет Кънтрин. Служителката срещу нея дори не се опита да прикрие задоволството си. Мек се беше превърнала в обществен враг номер едно в Уайнет, когато изопачената история за ролята и в сватбената катастрофа, унижила техния кмет светец пред очите на целия свят, се бе разнесла като предавана по въздуха зараза из градчето, където все още имаше представители на пресата. Неимоверно преувеличен разказ за спречкването из бърдикител отпред сватбената вечеря също беше станало обществено достояние. Ако само бе успяла да се махне незабавно от Уайнет, Мек щеше да избегне всичко това, ала то се бе оказало невъзможно. Семейството на Луси си беше тръгнало от Уайнет в неделя, 24 часа след като Луси беше избягала. Мек подозираше, че и досега щяха да са тук с надеждата тя да се върне, ако ни или Джорик не трябваше да присъства на Международната конференция на Световната здравна организация в Барселона, заедно с съпруга си, който беше домакин на това събиране на медицински журналисти от цял свят. Мек единствено бе разговаряла с Луси след бягството й. Беше получила обаждането в събота през нощта, горе-долу около времето, когато булката и младоженецът би трябвало да си тръгват от тържеството, за да поемат на меден месец. Сигналът беше слаб и тя едва бе разпознала гласа на Луси, който бе изтънял и неуверен. Мек, аз съм. Луси, добре ли си? От другата страна на линията се разнесе задавен, полуистеричен смях. Въпрос на гледна точка. Сещаш ли се за онази моя необуздана страна, за която все ми говориш? Е, мисля, че я открих. О, миличка. Аз съм страхливка, Мек. Не мога да се изправя очи в очи с семейството ми. Луси, те обичат. Ще те разберат. Кажи им, че съжалявам. Гласът ти изневери. Кажи им, че ги обичам и знам, че забърках ужасна каша и ще се върна, за да я оправя, но... Още не. Все още не мога да го направя. Добре, ще им кажа. Но... Луси затвори, преди Мек да успее да каже още нещо. Мек повика на помощ цялата си сила и каза на родителите на Луси за обаждането. Сама е решила да го направи, заявила бе майка й, спомнила си навярно собственото си бунтарско бягство преди много години. За сега е най-добре да й дадем личното пространство, от което се нуждае. След което бе накарала Мек да обещае да остане в Уайнет още няколко дни, в случай че Луси се върне. Това е най-малкото, което можеш да направиш, след като забърка тази каша. Обременена от прекадено силно чувство за вина, Мек не бе могла да откаже. За съжаление, нито президентът, нито съпругът и се бяха сетили да покрият разноските по допълнителния и престой в хотела. Много странно, каза Мек на рецепционистката.
В добавка към естествената и красота, косата на кичури, съвършеният грим, ослепително белите зъби и изобилието от гривни и пръстени говореха, че тя е жена, който посвещава много повече време и пари на външния си вид от мек. За съжаление, у себе си нямам друга карта. Ще ви напиша чек. Което беше невъзможно, тъй като още преди 3 месеца беше изпразнила чековата си сметка и от тогава се издържаше с скъпоценната си последна кредитна карта. Мек порови из чантата си. О, не. Забравила съм си чековата книжка. Няма проблем. Задъгъла има банкомат. Отлично. Мек грабна куфара си. Ще го оставя в колата, докато отивам натам. Служителката изскочи иззад рецепцията и издърпа куфара от ръцете й. Ще ви чака, когато се върнете. Мек отправи най-изпепеляващия си поглед и изрече думи, които никога не бе вярвала, че ще допусне да излязат от устата й. Знаете ли коя съм? Никоя. Абсолютно никоя. О, да. Всички го знаят. Но си имаме правила. Много добре. Мек приметна ръчната си чанта през рамо, прада апостроф апостроф, която беше получила за износване от майка си и излезе от фоайето. Докато стигне до паркинга, по тялото й беше избила студена пот. 15 годишният и Буик Сенчери, който гълташе бензин като змей, стоеше като ръждива брадавица между лъскав нов Лексус и Кадилак CTS. Въпреки че неведнъж беше минава из прахосмукачка, ръждомобилът все още миришеше на цигари, пот, ефтина храна и мухъл. Мек свали прозорците, за да пусне малко свеж въздух. Тънък слой пот се беше образувал под мрежестата блуза, която носеше над дънките си, допълнени от чифт обици от ковано сребро, които си беше изработила сама от няколко катарами, които бе намерила в Лаос, и старовремска шапка клош от Мора Филдс, за която любимият и магазин за препродажба в Лос Анджелис твърдеше, че е принадлежала на Джинджер Роджерс 11. Мек отпусна глава на волана, ала колкото и усърдно да мислеше, не и хрумваше начин да се измъкне. Извади мобилния си телефон от чантата и направи онова, което се бе зарекла никога да не прави. Обади се на брат си Дилан. Въпреки че беше с 3 години по-малък от нея, той вече беше преуспяващ финансист. Когато брат й заприказваше за онова, което върши, Мек бързо губеше интерес, но знаеше, че го прави наистина добре. Понеже той отказваше да й даде служебния си номер, тя набра мобилния му телефон. Здрасти, Дил. Обади ми се веднага. Спешно е. Сериозно. Трябва да ми се обадиш веднага. Нямаше смисъл да звъни на Клей, близнака на Дилан. Клей все още беше гладуващ актьор, който едва успяваше да си плаща найма, макар че това нямаше да продължи още дълго, защото той имаше диплома от драматичната школа на Йейлския университет, бързо нарастващ списък с роли в театрални постановки в Нью-Йорк, както и талант, достоен за името Коранда. Телефонът на Мек иззвъня и тя го грабна. Обаждам ти се единствено от любопитство, заяви Дилан. Защо Луси развали сватбата си? Секретарката ми твърди, че според някакъв сайт за клюки ти си е убедила да не се жени. Какво се случва там при теб? Нищо добро. Дил, имам нужда от заем. Мама каза, че това ще се случи. Отговорът е не. Дил, не се шегувам, изпаднах в неприятно положение. Взеха ми кредитната карта и... Кога най-сетне ще пораснеш, Мек? Вече си на 30 години. Време е да се оправяш сама. Знам. И ще направя някои промени. Но... В каквото и да си се забъркала, и сама можеш да се измъкнеш. Много по-умна си, отколкото предполагаш. Имам вяра в теб, дори и ти да нямаш. Оценявам го, но се нуждая от помощ сега. Наистина. Трябва да ми помогнеш. Исусе, Мек. Никаква гордост ли нямаш? Това беше адски гадно. Тогава не ме карай да го казвам. В състояние си да се оправиш с собствения си живот. Хвани се на работа. Нали знаеш какво е това? Дил. Ти си ми сестра и аз те обичам, и именно защото те обичам, сега ще затворя. Мек остана да се взира в замлъкналия телефон, ядосана, но не изненадана от това доказателство за семеен заговор против нея. Родителите й бяха в Китай и недвусмислено бяха дали да се разбере, че повече няма да я спасяват. Шантавата й баба Белинда не даваше нищо даром. Тя би накарала Мек да се запише в курс по актьорско майсторство или нещо също толкова отвратително. Що се отнася до Чичо и Майкъл? Последния път, когато му беше отишла на гости, той й беше дръпнал язвителна лекция на тема лична отговорност.
Луси бе избягала, така че и оставаха другите и три близки приятелки, всяка от тях беше богата и би могла да изземе пари. Или пък, там беше работата. Джорджи, Ейприл и Саша бяха независими, непредсказуеми жени, които от години и повтаряха, че трябва да престане с глупостите и да се захване с нещо. Все пак, ако им обяснеше колко отчаяно беше положението й. Никаква гордост ли нямаш? Наистина ли искаше да даде на своите преуспели приятелки още едно доказателство за собствената се и кратко безполезност? От друга страна, какви възможности имаше? В портмонето си нямаше повече от $100, никакви кредитни карти, празна чекова сметка, по-малко от половина резервуар с бензин и кола, която всеки миг можеше да сдаде багажа. Дилан беше прав. Колкото и да й беше неприятно, трябваше да си намери работа. При това възможно най-бързо. Зае се да обмисли ситуацията. Като враг номер едно в Уайнет, никога нямаше да си намери работа тук, но до Сан-Антонио и Остин имаше по-малко от 2 часа път, точно толкова далеч, колкото можеше да стигне с половина резервуар. Там несъмнено щеше да успее да си намери работа. Това би означавало да се измъкне, без да си плати сметката, нещо, което никога досега не беше правила, ала нямаше избор. Стиснала волана си с потени длани, тя излезе от паркинга. Ревът на разваления заглушител я накара да закупнее за хибридния Nissan Ultima, от който се бе наложило да се откаже, когато баща й престана да плаща вноските. Притежаваше единствено дрехите на гърба си и съдържанието на чантата си. Чувстваше се ужасно, задето трябваше да зареже куфъра си, но тъй като дължеше на Wynette Country над $400 за трите нощи, които бе прекарала там, не можеше да направи кой знае какво. Щеше да им плати с лихвите веднага, щом си намереше работа. Каква точно щеше да бъде тази работа, меки представа си нямаше. Нещо временно и можеше само да се надява, добре платено, докато измисли какво да прави за напред. Някаква жена, бутаща бебешка количка, спря и зяпна кафявия Буик, който бълваше облаци гъст пушек. В съчетание с ревящия заглушител, това едва ли правеше ръждомобила най-подходящата кола за бягство от местопрестъплението. Мек се сниши в седалката и подмина сградата на съда и обществената библиотека, докато отиваше към покрайнините на града. Най-сетне видя табелата на изхода на града. Напускате Уайнет, Тексас, кмет Теодор Бодин. Не беше виждала Тед след ужасната им среща на паркинга зад църквата и беше сигурна, че никога няма да й се наложи да го види отново. Готова бе да се обзаложи, че жени от цялата страна вече се редят на опашка, за да заемат мястото на Луси. Пронизителен вой на сирена се разнесе зад нея и когато погледна в огледалото за обратно виждане, Мег видя примигващата червена светлина на полицейска кола. Пръстите й се вкопчиха във волана. Отбив страни от пътя, като се молеше проблемът да бе шумният и заглушител, и се проклинаше, задето не го беше оправила, преди да тръгне от Лос-Анджелис. Със свит от ужас стомах, тя изчака двамата полицаи да проверят регистрационния й номер. Най-сетне този зад волана се появи и тръгна към нея. Имаше червенгалесто лице, голям нос, рунтава сива коса, която стърчеше изпод фуражката му, и бирено шкембе, надвиснало над колана. Мек свали стъклото на прозореца и залепи усмивка на лицето си. Здравейте, господин полицай. Моля те, господи, нека да е само заради разваления заглушител, а не заради неплатената сметка. Подаде му шофьорската си книжка и документите на колата още преди той да ги поиска. Проблем ли има? Той се вгледа в шофьорската книжка, а после, в филцовата и шапка. За миг на Мек и хрумна да му каже, че някога е принадлежала на Джинджер Роджерс, но той не е за приличена почитател на старите филми. Госпожо, съобщиха ни, че сте напуснали хотела, без да си платите сметката. Стомахът ти се сви. Аз. Това е нелепо. С крайчеца на окото си зърна движение в огледалото за обратно виждане, другият полицай очевидно бе решил да се присъедини към забавлението. Само дето другият полицай носеше дънки и черна тениска вместо униформа. И беше. Мек впери поглед в огледалото. Не. Обувки изхрущяха по чакъла и върху колата падна сянка. Мек вдигна поглед и установи, че се взира в безстрастните кехлибарени очи на Тед Бодин. Здравей, Мек. 4. Тед. Мек опита да се държи така, сякаш той бе човекът, когато най-много би искала да види, а не най-голвмият и кошмар. Да не си станал полицай. Придружавам ги по време на обиколки. Той подпря лакът върху покрива на колата й.
От начина, по който я огледа, Мек изпита чувството, че той също не харесва шапката й. Нито каквото и да било у нея. Програмата ми за следващите седмици неочаквано се освободи. О! Е, чувам, че си си тръгнала, без да си платиш сметката в хотела. Аз? Не. Станала е някаква грешка. Не съм. Просто излязох да покарам. Прекрасен ден. Да си тръгна? Не. Куфарът ми е у тях. Как бих могла да си тръгна? Предполагам, като се качиш в колата си и я подкараш, отвърна Тед, сякаш той беше ченгето. На къде си тръгнала? Никъде. Просто разглеждам. Обичам да го правя, когато посещавам някое ново място. Най-добре е да си платиш сметката, преди да тръгнеш да разглеждаш. Абсолютно си прав. Изскочи ми от главата. Веднага ще се погрижа. Само дето нямаше как да го направи. Един камион избуча по край тях на път за града и между гърдите на Мек отново се стекоха капчици пот. Трябваше да се остави на нечия милост и не й отне много дълго, за да вземе решение. Господин полицай, може ли да поговорим насаме? Тед сви рамене и се отдръпна назад. Полицаят се почеса по гърдите. Мек прехапа долната си устна и понижи глас. Виждате ли, работата е там. Направих глупава грешка. Нали непрекъснато пътувам, писмата ме намират с закъснение и това доведе до малко затруднение с кредитната ми карта. Ще се наложи да помоля от хотела да ми изпратят сметката. Не мисля, че ще бъде проблем. Тя се изчерви от срам и гърлото и се сви така, че едва успя да изрече следващите думи. Сигурна съм, че знаете кои са родителите ми. Да, госпожо, знам. Ченгето отметна назад глава, която почиваше върху къс дебел врат. Тед, изглежда, че става дума за скитничество. Скитничество Мек изскочи от колата. Я, чакайте. Не съм. Останете където сте, госпожо. Ръката на Ченгето се спусна към кобура му. Тед подпря крак на задния калник и ги загледа с интерес. Мек се обърна към него. Да поискам да ми изпратят сметката за хотела, не ме прави скитница. Чухте ли ме, госпожо? Излая Ченгето. Връщайте се в колата. Преди Мек да успее да помръдне, Тед се приближи. Отказва да се подчини, Шелдън. Предполагам, че ще се наложи да я арестуваш. Да ме арестува? Тед изглеждаше леко натъжен, което я наведе на мисълта, че у него има садистична жилка. Мек се върна в колата и той отстъпи назад. Шелдън, какво ще кажеш да последваме госпожица Коранда до хотела, за да може тя да се погрижи за недовършената си работа? Няма проблем. Полицай навъсен посочи пътя на няколко метра от тях. Обърнете в тази отбивка, госпожо. Ние идваме след вас. 10 минути по-късно Мек отново се приближи до рецепцията на Уайнет Кантрин, ала този път Тед Бодин вървеше до нея. Полицай навъсен остана до вратата и каза нещо в радиостанцията си. Красивата русокоса рецепционистка скочи в мига, в който зърна Тед. Устните й се извиха в широка усмивка. Дори косата й като че ли се изпъна. В същото време челото й се набръчка притеснено. Здрасти, Тед. Как си? Много добре, Кейла. А ти? Навеждаше леко брадичка, когато се усмихваше. Мек го бе видяла да го прави с Луси по време на вечерята преди сватбата. Не я навеждаше много, само няколко сантиметра, само колкото да превърне усмивката си в резюме на почтения си живот и благородните си намерения. И ето че сега отправяше на рецепционистката в Уайнет Кантрин същата усмивка, с която бе дарявал Луси. Разбито сърце друг път. Не се оплаквам, каза Кейла. Всички се молим за теб. Въпреки че изобщо не приличаше на човек, който се нуждае от молитви, той кимна. Оценявам го. Кейла наклони глава настрани, при което лъскавата и руса коса падна над едното рамо. Защо този уикенд не дойдеш да вечеряш с татко и мен в клуба? Знаеш колко чудесно си изкарвате с татко. Може и да го направя. Те си поприказваха още малко за татко, времето и отговорностите на Тед като кмет. Кейла даваше всичко от себе си, отмяташе коса, пърхаше смигли, направо се разтапяше пред него. Всички говорим за обаждането, което получи вчера. Всички бяха сигурни, че Спенсър Скипджак е забравил за нас. Направо не можем да повярваме, че Уайнет отново има шанс. Оценявам вота на доверие, но все още нищо не е сигурно. Не забравяй, че до миналия петък Спенс се беше спрял на Сан Антонио. Ако някой е в състояние да го накара да размисли и да го построи в Уайнет, това си ти. Определено се нуждаем от работните места.
сякаш не го знам. Надеждата на Мек, че разговорът им ще продължи, се изтри, когато Тед се обърна към нея. Разбирам, че госпожица Коранда ви дължи пари. Изглежда, смята, че ще успеете да се разберете някак. О, наистина се надявам да е така. Рецепционистката изобщо не изглеждаше, сякаш се надява да е така. По лицето на Мек плъзна червенина и тя облиза пресъхналите си устни. Вероятно бих могла да говоря с управителката. Тед не изглеждаше сигурен. Не смятам, че е добра идея. Ще се наложи, настоя Кейла. Аз просто помагам за днес. Това далеч надхвърля моите отговорности. Тед се усмихна. Е, какво пък? На всички ще ни се отрази добре да се поразведрим малко. Иди да я доведеш. Тед, обади се полицай навъсен от към вратата, имало е злополука на Семетери Роуд. Ще се оправиш ли тук сам? Няма проблем, Шелдън. Някой пострадал ли е? Не мисля. Той кимна към Мек. Доведи я в участъка, когато приключите. Окей. Доведи я в участъка. Наистина ли щяха да я арестуват? Ченгето си тръгна, а Тед се облегна на рецепцията, чувстващ се съвсем в свой води в един свят, който го бе направил свой крал. Мек стисна чантата си. Какво имаше предвид, когато каза, че не е добра идея да говорим с управителката? Тед плъзна поглед по неголямото уютно фоайе и очевидно остана доволен от онова, което видя. Просто, че тя едва ли може да се нарече член на твоя фен-клуб. Но аз дори не я познавам. О, познаваш я, и още как. И от това, което чувам, запознанството ви изобщо не е минало добре. Говори се, че никак не й харесва отношението ти към Уайнет. Нито пък към мен. Вратата зад рецепцията се отвори и една жена с ярко-червена коса и тюркоазен плетен костюм прекрачи прага. Бърди Китъл. Здравей, Бърди, каза Тед, докато собственичката на хотела се приближаваше към тях, а късата и огнена коса пламтеше на неутралния фон на бежовите стени. Добре изглеждаш. О, Тед. Тя изглеждаше готова да заплаче. Толкова съжалявам за сватбата. Дори не знам какво да кажа. Повечето мъже биха умрели от срам при това много съжаление, насочено към тях, ала Тед не изглеждаше ни най-малко смутен. Стават такива работи. Оценявам загрижеността ти. Той кимна към Мек. Шелдън задържа госпожица Коранда на магистралата. Бягаше от местопрестъплението, така да се каже. Само че е станала злополука на Семетери Роуд и той ме помоли аз да се оправя. Не мисли, че някой е пострадал. Прекадено много злополуки стават там. Помниш ли дъщерята на Джимми Морис? Трябва да махнем онзи завой. Би било чудесно, но прекрасно знаеш какъв е бюджетът. Нещата ще потръгнат много по-добре, след като ни уредиш комплекса за голф. Толкова се вълнувам, че място не мога да си намеря. И за хотела ще е добре, когато започнат да идват гости, които не искат да плащат високите цени на стаите в комплекса. И най-сетне ще мога да отворя книжарница с чайна в съседство, както си мечтая от край време. Мисля да я нарека Сръбни и почети. Звучи добре. Ала комплексът все още не ни е вързан в кърпа. Ще стане, Тед. Ти ще се погрижиш. Ужасно се нуждаем от работните места. Тед кимна, сякаш изобщо не се съмняваше, че ще успее. Бърди най-сетне обърна врабешките си очи към Мек. Клепачите й бяха покрити едва-едва с бакърени сенки и тя имаше още по-недружелюбен вид, отколкото по време на сблъсъка им в дамската туалетна. Чувам, че не сте си направили труда да си платите сметката, преди да си тръгнете. Тя излезе иззад рецепцията. Може би хотелите в Лос-Анджелис оставят гостите си да нощуват безплатно, ала в Уайнет не сме чак толкова изискани. Станала е грешка, каза Мек. Всъщност е смешно. Мислех, че, семейство Джорик са се погрижили за това. Искам да кажа, предположих, че, не постигаше нищо друго, освен да изглежда още по-некомпетентна. Бърди скръсти ръце на гърдите си. Как възнамерявате да платите сметката си, госпожице Коранда? Мек си напомни, че след днешния ден никога вече нямаше да види Тед Бодин. Аз няма как да не забележа, че сте изключително елегантна. В куфара си имам чифт невероятни обици от династията Сун. Единствени по рода си. Купих ги в Шанхай. Струват много повече от 400 долара. Или поне струваха толкова, ако повярваше на водача на рикша. Което тя реши да направи. Бихте ли се съгласили на една размяна? Нямам навика да нося нещата, захвърлени от друг. Предполагам,
че това е по-характерно за Лос-Анджелис. Което изваждаше шапката на Джинджер Роджерс от играта. Меко пита отново. Обиците не са захвърлени от никого. Те са ценна антика. Можете ли да платите сметката си, или не, госпожице Коранда? Мек се опита да измисли отговор, ала не успя. Е, предполагам, че това отговаря на въпроса. Тед махна към телефона на рецепцията. Има ли някого, на когото би могла да се обадиш? Никак няма да ми е приятно, ако трябва да те отведа от среща. Мек изобщо не му повярва. Нищо не би му харесало повече от това, собственоръчно да я хвърли в ареста. Вероятно би предложил услугите си да я претърси. Наведете се, госпожице Коранда. Тя потрепери и по лицето на Тед отново се разля бавна усмивка, сякаш беше прочел мислите й. Бърди за първи път прояви признаци на оживление. Хрумна ми нещо. На драго сърце ще поговоря с баща ти вместо теб. Ще му обясня ситуацията. Въздържа, че ще го направиш. За съжаление, точно сега е невъзможно да се свържем с баща ми. Навярно госпожица Коранда би могла да отработи парите, предложи Тед. Май чух да споменават, че си търсиш камериерка. Камериерка? Повтори Бърди. О, тя е прекадено изискана, за да чисти хотелски стаи. Мек преглътна мъчително. Аз бих се радвала да ви помогна. По-добре го обмисли хубаво, каза Тед. По колко плащат, Бърди? 7,50 на час. След като Чичо сам 12 си вземе своя дял, и ако приемем, че ще работи на пълна смяна, това са 2 седмици. Съмнявам се, че госпожица Коранда ще издържи да чисти туалетни толкова дълго. Нямаш представа какво може да издържи госпожица Коранда, заяви Мек, мъчейки се да изглежда далеч по-уверена, отколкото се чувстваше. Прекарвала съм добитък през австралийските плата и съм участвала в прехода на маршрута Анапурна в Непал. Е, само 20-на километра от него, но все пак. Бърди повдигна изрисуваните си смоли вежди и двамата с Тед се спогледаха, разбирайки се без думи. Ами, действително ми трябва камериерка. Но ако смяташ, че ще си отработиш сметката, като се размотаваш наоколо, очаквате неприятна изненада. Не си мисля нищо такова. Добре тогава. Свърши си работата и няма да подам жалба. Но опиташ ли се да избягаш, ще се озовеш в ареста на Уайнет. Чудесно, каза Тед. Ще ми се всички спорове да се разрешават толкова дружелюбно. Светът би бил далеч по-добър, нали? Със сигурност, съгласи се Бърди, след което отново насочи вниманието си към Мек и махна към вратата зад рецепцията. Нека те запозная с Арлис Хувър, главната камериерка. Ще работиш за нея. Арлис Хувър. Повтори Тед. По дяволите, бях забравил за нея. Тя беше тук, когато поех това място, каза Бърди. Как е възможно да забравиш? Не знам. Тед извади връзка ключове от джоба на дънките си. Предполагам, че е от онези хора, които се опитвам да прогоня от ума си. Прекрасно те разбирам, промърмори Бърди. И с тези злокобни думи тя въведе Мек в недрата на хотелския бизнес. 5. Ема Травелър обожаваше ранчото от Крема Варовик, в което живееше заедно с Кени и трите им деца. Конете пасяха доволно на пасището зад вечно зелените дъбове, а един присмехулник се обаждаше от прясно боядисаната бяла ограда, на която беше кацнал. Много скоро първите праскови в овощната им градина щяха да са готови за бране. Всички членки на Комитета за възстановяване на обществената библиотека на Уайнет, с изключение на една, се бяха събрали около басейна за редовната им среща в събота след обед. Кени беше завел децата в града, за да може комитетът да си свърши работата, без никой да ги прекъсва, макар Ема да знаеше от дългогодишен опит, че не са в състояние да свършат нищо, преди всяка от членките, чиято възраст варираше между 32 и нейните преклонни 40, да си каже всичко, което е на ума. От години спестявам, за да си позволя да изпратя Хейли в колеж, а сега тя не иска да ходи. Бърди Китъл подръпна новия си бански костюм на Томи Бахама с диагонален руш, който целеше да прикрие корема й. Преди няколко седмици дъщеря й беше завършила с пълно отличие гимназията в Уайнет. Бърди отказваше да приеме настояването и през есента да посещава местния обществен колеж, вместо да отиде в Тексаския университет, така както не можеше да приеме и наближаващия си 40-ти рожден ден. Надявах се да я вразумиш, Лейди Ема. Като единствено дете на отдавна починалия Пети граф Удбърн, Ема бе наследила титлата Лейди, но никога не я използваше.
което не пречеше на всички в града с изключение на децата и Франческа да я наричат леди, независимо колко пъти ги беше молила да престанат. Дори собственият и съпруг го правеше. Освен, разбира се, ако не бяха в леглото, когато... Ема си заповяда да не се отплесва в пикантни фантазии. Тя беше бивша учителка, дългогодишен член на образователния комитет, културен директор на града и президент на приятели на обществената библиотека в Уайнет, затова бе свикнала да отговаря на въпроси за децата на другите. Хейли е много умна, Бърди. Трябва да имаш доверие. Не знам откъде е наследила ума си, защото определено не е ни го от бившия и баща, нито от мен. Бърди, умете един от лимоновите десерти, които Патрик, дългогодишният економ на семейство Травелър, бе приготвил за тях. Шелби Травелър, която бе едновременно приятелка на Ема и на 37 години, нейната изключително млада свекърва, нахлупи широкопола слънчева шапка върху късо подстриганата си руса коса. Погледни го от хубавата страна. Иска да продължи да живее вкъщи. Аз нямах търпение да се махна от майка ми. Няма нищо общо с мен. Бърди изтръска трохите от банския си костюм. Ако Кайл Баскъм отиваше в Тексаския университет, вместо в обществения колеж, Хейли вече щеше да си стяга куфарите за Остин. А той и представа си няма, че тя съществува. Не мога да понеса мисълта за още една жена от семейство Китъл, провалила бъдещето си заради някакъв мъж. Опитах се да накарам Тед да поговори с нея, знаете колко го уважава тя, но той каза, че била достатъчно голяма, за да решава сама, което не е вярно. Те всички погледнаха към ъгъла на къщата, иззад който се бе появила Кейла Гарвин. Горнището на банския и щедро разкриваше имплантите, които и беше купил баща и преди няколко години с надеждата тя да съблазни Тед да стане част от семейство Гарвин. Съжалявам, че закъснях. Нова стока в магазина. Тя сбърчи нос, показвайки неприязента си към магазина за препродажба на дрехи, който ръководеше на непълен работен ден, за да има работа, ала лицето й просветна, когато видя, че Тори я няма. Въпреки че Тори беше близка приятелка, Кейла не обичаше край нея да има някой, чието тяло по нищо не отстъпва на нейното, особено когато беше по-бански. Днес Кейла беше прибрала русата си коса в стилно небрежен кок на върха на главата си и бе завързала бял дентелен саронг ниско около хълбуците си. Както обикновено беше напълно гримирана и носеше новия си диамантен медальон. Настани се в шезлонга до Ема. Кълна се, ако още някоя жена се опита да заложи още някой бабешки коледен пуловер, ще затворя магазина и ще дойда да работя за теб, Бърди. Благодаря ти още веднъж за помощта миналата седмица. Мери Алис за втори път този месец си взема болнични. Бърди премести покрития си с лунички крак на сянка. Макар че гостите са добри за бизнеса, радвам се, че пресата най-сетне се махна от града. Бяха като ято гарвани, ровичкаха из нашите работи и се подиграваха на града ни. Непрекъснато преследваха Тед. Кейла извади любимия си гланд за устни намаз. Аз би трябвало да ти благодаря, че ми позволи да ти помогна онзи ден. Ще ми се всички да бяхте там, когато госпожица Холивуд се видя в чудо как да си плати сметката. Знаете ли коя съм? Вика, сякаш очаква да взема да й се кланям. Кейла прокара четчицата по устните си. Не съм срещала някой по-наперен от нея. Зои Дейниелс носеше консервативен цял бански, чието кафяв цвят не беше много по-тъмен от нейната кожа. Твърдо убедена, че тъмнокожите жени трябва да се пазят от слънцето не по-малко от белите си сестри, тя бе избрала да седне под един от раираните слънчеви чадъри. Със своите 32 години Зои и Кейла бяха най-младите в групата. Въпреки разликите между тях, едната беше обсебена от модата русокоса кралица на красотата, а другата, прилежната млада директорка на началното училище Сибил Чандлър, те бяха най-добри приятелки още от детските си години. Слабичка и висока е 2 метър и 50, Зои имаше къса коса, големи златисто кафяви очи и тревожно излъчване, което се бе засилило още повече, когато класовете бяха станали по-големи, а бюджетът – по-малък. Тя подръпна ярката си ластична гривна, украсена с нещо, което приличаше на пластилинови топчета. Потискам се само като я видя. Нямам търпение да си тръгне от тук. Горкият Тед. Шелби Травелър се зае да намаже краката си с лосион против слънце. Толкова храбро прие всичко. Сърцето ми се къса. Тето означаваше много за всички тях.
Бърди го обожаваше, а той непрекъснато идваше в дома на Шелби, откакто тя се бе омъжила за Лорен, бащата на Кени. И Кейла, и Зои се бяха влюбили в него, което бе поставило приятелството им на сериозно изпитание. Всичко, което Кейла имаше да каже по въпроса тези дни, бе, че това са били най-хубавите 6 месеца в живота й. Зои просто въздишаше и се натъжаваше, така че бяха престанали да говорят за това. Може би го е направила от ревност. Зои вдигна книгата «Обществени науки» в първоначалното училище, която беше изпаднала от чантата и за книги, и я натъпка обратно. Или не е искала Луси да го има, или щом го е видяла, го е пожелала за себе си. Всички познаваме жени, на които тет им е ставил идея фикс. Шелби не погледна ни го Зои, ни го Кейла, но и не беше необходимо. Обаче наистина ми се ще да знам какво е казала на Луси, за да я убеди да развали сватбата. Кейла се заигра с медальона си. Нали го знаете какъв е тет? Мил е с всички. Но не и с госпожица моите родигели са известни. Кейла потръпна. Кой да предположи, че имал и тъмна страна? Което го прави още по-готин. Зои отново въздъхна тежко. Бърди се подсмихна. Дъщерята на Джейк Коран да чисти туалетните ми. Ема нахлупи весела сламена шапка. Трудно ми е да разбера защо родителите й не й помогнат. Спрели се издръжката, заяви Кейла. И не е трудно да се разбере защо. Мек Коран да взема наркотици. Не можем да сме сигурни, възрази Зои. Ти винаги мислиш най-доброто за всички. Отвърна Кейла. Съвсем ясно е. Обзалагам се, че семейството и най-сетне е решило, че им е дошло до гуша. Това бе точно онзи тип клюки, който Ема ненавиждаше най-много. Най-добре е да не пускаме слухове, които не можем да докажем, подхвърли тя, макар да се знаеше, че само си хаби въздуха. Кейла намести горнището на банския си. Гледай касата ти да е винаги заключена, бърди. Един наркоман ще те обере до шушка, без да му мигне окото. Не се тревожа, самодоволно заяви бърди. Арлис Хувъра държи под око. Шелби се прекръсти и всички се разсмяха. Може би ще извадиш късмет и Арлис ще се хване на работа в новия комплекс за голф. Ема искаше да се пошегува, ала думите й бяха последвани от мълчание, всички потънаха в мисли за това, как планираният курортен комплекс щеше да подобри живота им. Бърди щеше да получи своята книжарничка с чайна, Кейла най-сетне щеше да е в състояние да отвори луксозния моден бутик, за който си мечтаеше, а образователният сектор щеше да получи допълнителните приходи, за които Зои купнеше. Ема и Шелби се спогледаха. На младата и свекърва вече нямаше да й се налага да гледа как съпругът й се бори с стреса от това, да бъде единственият голям работодател в град, където имаше твърде много безработни. Що се отнася до нея самата? Двамата с Кени имаха достатъчно пари, за да не изпитват затруднения, независимо какво щеше да се случи с комплекса за голф, но същото не можеше да се каже за мнозина от хората, на които те държаха, а добруването на родния им град означаваше всичко за тях. Ема обаче не беше от онези, които се отдават на униние. Със или без комплекса, заяви тя решително, трябва да обсъдим откъде ще намерим пари, за да може библиотеката да бъде ремонтирана и отново да отвори врати. Дори и с парите от застраховката, все още не ни достигат много. Кейла оправи русия си кок. Няма да понеса още един благотворителен базар на сладкиши. Двете с Зои правихме предостатъчно от тях в гимназията. Нито пък таен търк, добави Шелби. Нито пък миене на коли или томбула. Зои замахна срещу една муха. Нуждаем се от нещо голямо, заяви Бърди. Нещо, което ще привлече вниманието на всички. Обсъждаха го цял час, ала на никого не му хрумна нито една идея какво да бъде то. Арлис Хувър насочи късия си дебел пръст към ваната, която Мек току-що бе излъскала за втори път. На това чисто ли му викаш, госпожице филмова звезда? Аз не му викам чисто. Мек вече не си правеше труда да обяснява, че не е филмова звезда. Арлис прекрасно го знаеше. И именно за това го повтаряше. Арлис имаше боядисана коса и тяло като сдъвкан хрущял. Движещата сила в живота й беше постоянното чувство за понесена несправедливост, убеждението, че единственото, което я делеше от богатството, красотата и благоприятните възможности, бе лошият късмет. Докато работеше, слушаше налудничави радиопредавания, които доказваха,
че Хилари Клинтън някога е вкусила от плътта на новородено и че обществената телевизия е финансирана изцяло от филмови звезди с левичарски виждания, твърдо решени да дадат контрола над света в ръцете на хомосексуалистите. Сякаш те биха го искали. Арлис беше толкова злобна, че според Мег дори Бърди мъничко се страхуваше от нея, макар че Арлис се опитваше да обуздава по-психарските си импулси, когато работодателката й беше наблизо. Тя обаче изпестяваше пари, като изцеждаше всичко възможно от малобройните камериерки, така че Бърди я оставяше на мира. Доминга, ела да видиш тази вана. На това в Мексико чисто ли му казвате? Доминга, която пребиваваше незаконно в щатите, нямаше как да възрази на Арлис, затова поклати глава. Хи. Моисуция 13. Мек ненавиждаше Арлис Хувър повече, отколкото бе ненавиждала когото и да било в живота си, с изключение може би на Тед Бодин. Поколко плащаш на камериерките си, Бърди? 7.50 на час? Не. Бърди им плащаше по 10.50 на час, както Тед несъмнено знаеше. На всички, освен на Мек. Гърбът я болеше, коленете й туптяха, беше си порязала палеца на едно счупено огледало и беше гладна. През последната седмица се прехранваше с ментови бонбони и останалите от закуската в хотела мафини, с които тайно я снабдяваше Карлос, служителят от поддръжката. Тези икономии обаче не можеха да компенсират грешката, която бе допуснала първата вечер, когато си взе стая в един ефтин мотел, само за да осъзнае на следващата сутрин, че дори ефтините мотели струват пари и че само за една нощ от 100 долара в портмонето и бяха останали 50. От тогава спеше в колата си, която бе паркирала край кариерата за баластра, и чакаше Арлис да си тръгне след края на смяната, за да се изкъпе в някоя свободна стая. Беше отвратително съществуване, но все още не беше вдигнала телефона си. Не беше опитала да се свърже отново с Дилан, нито пък с Клей. Не беше позвонила на Джорджи, Саша или Ейприл. И най-вече, когато родителите й се обадиха, не им спомена в каква ситуация се намира. Черпеше утеха от тази мисъл всеки път, щом се наложеше да отпуши поредната воняща туалетна или пък да извади поредното пенесто вълмо косми от канала, на някоя вана. След около седмица щеше да се махне от тук. А после? Нямаше представа. Тъй като много скоро очакваха гости, пристигащи за голямо семейно тържество, Арлис не можеше да отдели твърде много време, за да тормози Мек. Обърни матрака, преди да смениш чершафите, госпожице филмова звезда. Освен това искам всички плъзгащи се врати на този етаж да бъдат измити. Да не съм намерила и един отпечатък от пръсти. Боиш се ФБР да не открие, че принадлежи на теб? Сладко попита Мек. За какво всъщност те издирват? Арлис направо откачаше всеки път, когато Мек и отговореше. И този път осеяните извени бузи почервеняха от гняв. Достатъчно е да кажа само една дума на Бърди и ти отиваш зад решетките. Може би, ала при положение, че хотелът щеше да се напълни за уикенда, а камериерките не достигаха, Арлис не можеше да си позволи да я изгуби точно сега. Все пак най-добре да не прекалява. Когато най-сетне остана сама, Мек се загледа с купнеж в блестящата вана. Предишната вечер Арлис бе останала докъсно, за да провери списъка с наличните запаси, така че Мек не бе успяла да си вземе душ, а с всички заети стаи, изгледите за тази вечер също не бяха особено добри. Напомни си, че бе прекарвала дни наред по кални пътеки, без изобщо да се тревожи за удобствата на цивилизацията. Ала онова бяха екскурзии за удоволствие, не истинският ти живот, макар че, поглеждайки назад сега, и се струваше, че някога те бяха едно и също. Мъчеше се да обърне матрака, когато усети нечие присъствие. Приготви се за поредния сблъсък с Арлис, но на прага стоеше Тед Бодин. Опрял рамо в касата на вратата, кръстосал глезени, той се чувстваше като у дома си в това място, на което беше крал. Ментово зелената униформа лепнеше по тялото и от пот и тя прокара ръка по челото си. Днес е щастливият ми ден. Посещение от избрания. Скоро да си лекувал прокажени. Прекадено съм заед с хляба и рибите 14. Дори не се усмихна. Копиле. Един-два пъти тази седмица, докато оправяше пердетата или бършеше някой корниз с токсичните продукти, които хотелът настояваше да използва, Мек го беше забелязала навън. Кметството, както се оказваше, се помещаваше в същата сграда, в която и полицейският участък.
Тази сутрин, застанала до един от прозорците на втория етаж, Мек с очите си го беше видяла как спира движението, за да помогне на някаква старица да пресече улицата. Забелязала бе също така доста млади жени да влизат в сградата през страничния вход, отвеждащ право в кметството. Може би отиваха там по работа. Много по-вероятно бе да е нещо лично. Той кимна към матрака. Май имаш нужда от малко помощ? Мек беше изтощена, а матракът беше тежък, така че тя преглътна гордостта си. Благодаря. Той погледна към коридора зад себе си. Не, не виждам никого. Това, че беше паднала в капана на подигравките му, и даде силата да подпъхне рамо под долния ъгъл на матрака и да го повдигне. Какво искаш? Изпъшка тя. Просто те проверявам. Едно от задълженията ми като кмет е да се грижа скитниците да не нападат невинни граждани. Мек още по-здраво заби рамо в матрака и отвърна с най-гадното, което можа да измисли. Луси ми праща SMS-и. До сега изобщо не те е споменала. Нито каквото и да било друго, просто едно-две изречения, че е добре и не и се говори. Мек повдигна матрака. Поздрави е от мен, каза той толкова нехайно, сякаш ставаше дума за някоя далечна братовчетка. Изобщо не те е грижа къде е, нали? Мек повдигна матрака с още няколко сантиметра. Добре ли е, или не? Може да са я отвлекли терористи. Интересно, колко лесно един иначе добър човек като нея, можеше да стане направо гаден. Сигурен съм, че все някой щеше да го спомене. Тя си поедах с усилие. Изглежда, на уж гигантският ти мозък му е убягнал фактът, че не аз съм отговорна за това, че Луси те заряза, така че защо реши да ме превърнеш в личната си боксова круша? Все върху някого трябва да изкарам безмерната си ярост. Той отново кръстоса глезени. Жалък си. Едва успя да изрече думите, когато изгуби равновесие и падна върху пружините на леглото. Матракът я захлупи. Хладен въздух се плъзна по задната част на голите й бедра. Полата на униформата й се беше вдигнала, разкривайки съвършен изглед към ярко-жълтите й бикини, а вероятно и дракона, татуиран на хълбука й. Господ я беше наказал за грубостта й към неговото съвършено творение, превръщайки я в голям матраков сандвич. Добре ли си там вътре? Дочу неясния му глас. Матракът не помръдна. Тя се заизвива, мъчайки се да се освободи, без да получи никаква помощ. Полата й се вдигна до кръста. Пропъждайки образа на жълти бикини и татуировка на драконото маси, Мек се зарече, че няма да позволи той да я види победена от някакъв си матрак. Борейки се за въздух, тя заби пръстите на краката си в килима и с едно последно извиване събори матрака на пода. Тед подсвирна. По дяволите, ама че тежък кучи син. Мек се изправи и придърпа полата си надолу. Ти пък откъде знаеш? Той плъзна поглед по краката и се усмихна. Просто предположение. Мек се хвърли към ръба на матрака и незнайно как успя да обърне проклетото нещо и да го издърпа обратно върху пружините. Браво на теб, подхвърли Тед. Тя отмахна кичур коса от очите си. Ти си отмъстителен, студенокръвен психар. Това беше грубо. Аз ли съм единствената, която прозира през маската ти на светец? Май да. Погледаш се само. Преди по-малко от две седмици Луси беше любовта на живота ти. Сега като че ли едва си спомняш името й. Тя подритна матрака и го измести с няколко сантиметра напред. Времето лекува. 11 дни. Той свира мене и прекоси стаята, за да провери как е интернет връзката. Мек тръгна след него. Престани да си изкарваш за случилото се на мен. Не съм аз виновна, че Луси избяга. Не беше напълно вярно, но в общи линии. Той приклекна, за да огледа кабелите. Всичко беше наред, преди ти да се появиш. Само си мислиш, че е било. Той върна жака на мястото му и се изправи. Ето как аз виждам нещата. По причини, които единствено ти знаеш, макар да се досещам какви са, си промила мозъка на една прекрасна жена, убеждавайки я да направи грешка, с която ще трябва да живее до края на дните си. Не беше грешка. Луси заслужава повече, отколкото беше готов да й дадеш. Нямаш представа какво бях готов да й дам, заяви той и се отправи към вратата. Не и необузданата си страст, това поне е сигурно. Стига си се преструвала, че знаеш за какво говориш. Мек се втурна след него. Ако обичаше Луси така, както тя заслужава да бъде обичана, сега щеше да правиш всичко по силите си, за да я откриеш и да я убедиш да те приеме обратно. Аз нямам никакви тайни помисли.
Интересува ме единствено щастието на Луси. Той забави крачка и се обърна. И двамата знаем, че не е точно така. От изпитателния начин, по който я гледаше, Мек изпита чувството, че разбира за нея нещо, което самата тя не знае. Ръцете й се свиха в юмруци до тялото. Смяташ, че е било от ревност? Това ли се опитваш да кажеш? Че нарочно съм решила да проваля сватбата й? Имам цял куп недостатъци, но не прецаквам приятелите си. Никога. Тогава защо прецака Луси? Убийственото му несправедливо нападение я накара да потрепери от гняв. Махай се. Той вече си тръгваше, но не и преди да изстреля един прощален куршум. Готин дракон. Докато смяната й свърши, всички стаи в хотела бяха заети, така че беше невъзможно да си вземе душ. Карло си беше откраднал един мъфин, единственото ядене за деня. С изключение на Карлос, единственият друг човек, който не я мразеше, бе Хейли, 18-годишната дъщеря на Бърди Китъл, което беше очудващо, при положение, че тя се водеше нещо като лична асистентка на Тед. Което, както Мек скоро разбра, означаваше, че от време на време изпълнява по някоя и друга задача за него. За през лятото Хейли се беше хванала на работа в кънтри клуба, така че Мек не я виждаше много често, но понякога тя спираше за малко в стаята, която Мек почистваше в момента. Знам, че Луси ти е приятелка, каза тя един следобед, докато помагаше на Мек да застеле леглото. Тя беше страшно мила с всички, но не мисля, че щеше да бъде щастлива в Уайнет. Хейли изобщо не приличаше на майка си. Доста по-висока, с издължено лице и права светло кестенява коса, тя носеше прекадено тесни дрехи и повече грим, отколкото отиваше на деликатните й черти. От разговора, който беше подочула между Бърди и дъщеря й, Мек бе разбрала, че сравнително отскоро бе започнала да се облича толкова предизвикателно. Луси лесно се адаптира, отвърна Мек, докато слагаше чиста кълъвка на възглавницата. И все пак, приличаше ми на човек, който обича големите градове, а въпреки че пътува навсякъде, за да консултира клиентите си, те живее тук. На Мек и стана приятно, че и някой друг в града бе споделял съмненията й, но това не й помогна да се отърси от нарастващото отчаяние. Когато си тръгна от хотела тази вечер, беше мръсна и гладна. Живееше в ръждясал буик, който всяка вечер паркираше в един изоставен пущинак край кариерата за баластра, молейки се никой да не я види. Тялото й тежеше, въпреки че стомахът й беше празен, и докато отиваше към колата, превърнала се в нейн дом, постепенно забави крачка. Нещо не беше наред. Вгледа се по-внимателно. Задната част на колата от към мястото на шофьора беше увиснала едва забележимо. Гумата й беше спукана. Мек просто си стоеше там, мъчейки се да осмисли тази последна катастрофа. Колата бе всичко, което й беше останало. Някога, когато спукаше гума, просто се обаждаше на някого и плащаше да я сменят, ала сега имаше едва $20. И дори ако знаеше как да я смени, нямаше представа дали в резервната гума има въздух. Ако изобщо имаше резервна гума. С заседнала в гърлото буца, тя отвори багажника и извади мръсната постелка, изцапана с бензин, пръст и кой знае какво още. Намери резервната гума, но тя не беше напомпана. Щеше да се наложи да отиде в най-близката бензиностанция в града, като кара с спуканата гума, молейки се да не съсипе джантата. Собственикът знаеше коя е, също като всички останали в града. Сервира язвителна забележка, как това било просто затънтен провинциален сервиз, след което се впусна в многословна история, възхваляваща безгрешния Тед Бодин, който собственоръчно бе спасил кухнята за бедни на окръга от затваряне. Когато най-сетне се изприказва и поиска $20, за да смени оригиналната гума с износената резервна. Имам само 19. Дай ги тук. Мек изпразни портмонето си и влезе в сградата на бензиностанцията, докато той сменяше гумата. Монетите, които се бяха събрали на дъното на чантата й, бяха всичко, което й беше останало. Докато тя се взираше в автоматите за закуски, пълни с неща, които вече не можеше да си позволи, старият светло-син пикап на Тед Бодин спря до една от колонките за бензин. Беше го виждала да го кара из града и помнеше думите на Луси, че го бил подобрил с някакви свои изобретения, но дори и така, на нея и приличаше на старата ратайка. На мястото до шофьора седеше дългокоса брюнетка. Когато Тед слезе от колата, тя вдигна ръка и отметна коса от лицето си с изящен жест. Мек си спомни,
че я бе видяла напред сватбената вечеря, но тогава имаше твърде много хора и не ги бяха запознали. Тед се качи в колата, чакайки резервоарът да се напълни. Жената обви ръка около врата му, той се приведе към нея и двамата се целунаха. Мег гледаше с отвращение. А Луси се чувстваше виновна, че му е разбила сърцето. Пикапът като че ли не се нуждаеше от много гориво, може би заради водородната клетка, която Луси беше споменала. При нормални обстоятелства Мег би се заинтриговала от нещо подобно, ала единственото, което я интересуваше сега, бяха монетите на дъното на чантата й. $1.06. Докато си тръгваше от бензиностанцията, най-сетне прие факта, който най-малко и се искаше да приеме. Беше стигнала до дъното. Беше прегладняла и мръсна и единственият дом, който имаше, бе останал почти без гориво. От всичките й приятелки най-лесно можеше да измъкне пари от Джорджи Йорк Шепард. Неуморимата Джорджи, която се издържаше сама от съвсем малка. Джорджи, меке. Аз съм недисциплинирана и безцелна и имам нужда да се грижиш за мен, защото не мога да го правя сама. Една каравана мина покрай нея на път за града. Мег не бе в състояние да понесе мисълта да се върне при кариерата и да прекара още една нощ, мъчейки се да убеди сама себе си, че това е просто поредното приключение. Вярно, и преди бе спала на тъмни, страшни места, но само за няколко дена и винаги с дружелюбен водач на близо и 4-звезден хотел, очакващ я в края на пътуването й. Ала сега наистина беше бездомна. Съвсем малко я делеше от това, да бута празна пазарска количка по улицата. Искаше баща си. Искаше той да я прегърне силно и да й каже, че всичко ще бъде наред. Искаше майка й да я помилва по косата и да я увери, че в тъмното не се крият чудовища. Искаше да се сгуши в своята стара стая в къщата, в която никога не я бе свъртало. Ала колкото и да я обичаха, родителите й никога не я бяха уважавали. Също като Дилан, Клей и Чичо и Майкъл. А поискаше ли пари от Джорджи, приятелката й също щеше да се присъедини към този списък. Мег се разплака. Големи, мекушави сълзи на само отвращение към гладната, бездомна Мег Коранда, която се бе родила с всички възможни предимства на своя страна и въпреки това не бе успяла да постигне нищичко. Отби от пътя и спря на западналия паркинг пред крайпътно заведение с заковани прозорци. Трябваше да се обади на Джорджи сега, преди баща й да си спомни, че все още й плаща телефонната сметка и да престане да го прави. Прокара палец по бутоните и опита да си представи как ли се справи Луси. Тя също не се беше прибрала у дома. Какво ли бе измислила, за да се оправя, което обягваше на Мег? Църковна камбана отбеляза, че е станало 6 часът и напомни за къщата, която Тед беше подарил на Луси за сватбата. Един пикап скуче на платформата отзад мина по пътя покрай нея и телефонът се изплъзна между пръстите й. Църквата на Луси? Празна. Спомни си, че докато отиваха натам, бяха минали покрай кънтри клуба, защото Луси и го беше посочила. Спомняше си и цял куп криволичещи улици и завой, но Флайнет беше пълно с задни улици. По кои по-точно беше минала Луси? 2 часа по-късно, тъкмо когато се канеше да се откаже, Мег откри онова, което търсеше.